Историята продължава. При пристигането си в Нью Орлианс, Мари Клодет се настанила с семейството си в голяма къща в Рю Домейн и веднага купила огромна плантация в Ривърбенд, южно от града. Там построила къща, много по-голяма и по-луксозна от тази в Сан-Доминго. Тази плантация била наречена Ла Виктуар в Ривърбент и по-късно станала известна само като Ривърбенд. През 1896 г. била отнесена от реката но повечето от земята там все още е собственост на семейство Мейфер и по настоящем на нея има петролна рафинерия. Морис Мейфер, чичото на Мари Клодет, прекарал целия си живот в тази плантация, но двамата му сина купили съседните плантации, където живеели в близък контакт с семейството на Мари Клодет. Малцина от наследниците на тези мъже са останали в областта след 1890 година, повечето се преместили в Нью-Орлиенс от тях произлизат безбройните братовчеди, които станали постоянен фактор в живота на Мейфер през следващите 100 години. Има множество публикувани рисунки на къщата на Мари Клодет в плантацията и дори няколко фотографии в стари книги. Тя била много голяма дори за периода и се различавала силно от преобладаващия стил, наречен гръцко възраждане. Била семпла колониална конструкция с прости кръгли колони, за острен покрив и веранди. Много приличала на къщата в Сан Доминго. Била две стаи широка, с коридори, които я разделяли от север на юг и от изток на запад, с много висок и разкошен тавански етаж. Плантацията включвала две огромни гарсониери, където живеели мъжете от семейството, в това число и Лестан по време на вдовството му, и неговите четири масина. Всички приели фамилията Мейфер. Морис винаги живял в главната къща. Мари Клодет женела същия успех в Луизиана, както пред сите и в Сан Доминго. Тя отново добивала захар но изоставила кафето и тютюна. Купила по-малки плантации за всеки от синовете на Лестан и давала щедри подаръци на децата им и на децата на техните деца. Още през първите седмици в Луизиана семейството било посрещнато с страхопочитание и подозрения. Мари Клодет плашила хората и станала обект на множество спорове, докато уреждала бизнеса си в Луизиана, като не се свеняла дори да заплашва онези, които заставали на пътя й. Купила огромен брой роби за плантацията си, и в традицията на своите предшественици се отнасяла с тях много добре. Към търговците обаче не била толкова благосклонна и прогонила не един от тях с от владенията си, като ги обвинявала, че се опитват да я измамят. Местните я описват като страховита и неприятна, макар и красива жена. Личните й роби и трима слуги с смесена кръв всявали истински страх у робите, които тя купила от Луизиана. Не след дълго била провъзгласена за магиосница от робите, които казвали, че тя не може да бъде измамена и че гледа с дяволското око и има демон, когато изпраща след всеки, който и се противопостави. Брат Илестан бил много по-обичан и веднага се сдружил с пияниците и картоиграчите от класата на плантаторите в областта. Хенри Мариландри, Ландри, съпруга също бил харесван, но пасивен човек, който бил оставил всичко в ръцете на жена си. Четял ботаническите си списания от Европа и събирал редки цветя из целия юг, като успял да създаде в Ривърбент огромна градина. Той починал в леглото си през 1824 г. след като приел последно причастие. През 1799 година Мари Клодет ражда последното си дете маргюрит, която по-късно става наследница на завещанието и живее в сянката на майка си, чак до смъртай. Е. Има много слухове за семейството на Мари Клодет. Един от тях твърди, че най-голямата и дъщеря, Клер Мари, била слабулна и често я виждали да броди из областта, да говори странни, макар и приятни неща на хората. Тя виждала призраци и говорела с тях през цялото време, понякога дори по средата на вечерята пред очите на изумените гости. Освен това, знаела разни неща за хората и бълвала подобни тайни в странни моменти. Държали я предимно вкъщи и макар че неколци на, на мъже били влюбени в нея, Мари Клодет така и не й позволила да се омъжи. След смъртта на съпруга и когато била вече много стара, Мари Клодет спяла в една стая с Клер Мари, за да я наглежда и пази да не тръгне да скита някъде и да се изгуби. Често я виждали да се разхожда по нощница из верандите. Мари Клодет не разрешила и на единствения си син, Пиер, да се ожени. Той се влюбвал два пъти, но и двата пъти отстъпвал пред майка си, когато тя отказвала да му даде разрешение за брак. Втората му тайна годеница се опитала да посегне на живота си, след като той е отхвърлил. След този случай Пиер рядко излизал навън, но често бил виждан в компанията на майка си. Пиер бил нещо като лекар за робите, лекувал ги с някакви отвари и мехлеми. Той дори учил малко медицина от един пропил се лекар в Нью Орлианс, но нищо не е излязло от това. Интересувал се и от ботаника и прекарвал много време в работа в градината. Обичал и да рисуват светя. Ботаническите скици на Пьер се пазят и до днес в прочутата къща на Мейфер на Първа улица. Не било тайна, че през 1820 г. Пьер имал любовница квартеронка в Нью Орлианс, изискана млада жена, която според слуховете можела да мине за бяла. От нея Пьер имал две деца, дъщеря, която заминала на север и била приета сред бялата раса и син Франсуас, роден през 1825 г., който останал в Луизиана и по-късно станал писар на семейството в Нью Орлианс. Той бил много внимателен в работата си и явно се е ползвал с благоразположението на белите Мейфер, особено сред мъжете, които идвали в града по бизнес дела. Очевидно всеки в това семейство обожавал Маргюрит. Когато станала на 10 години и направили портрет, на него се вижда, че тя носи прочутата смарагдова огърлица. Доста странна гледка, тъй като детето е малко, а огърлицата голяма. Тази картина виси в къщата на Първа улица от 1927 година. Маргиорит била с деликатно телосложение, тъмна коса и големи, леко извити нагоре черни очи. Била смятана за красавица, дори била наричана малката циганка от своите бавачки, които обичали да решат дългата и вълниста черна коса. За разлика от слабумната си сестра и от стъпчивия си брат, тя имала доста яростен темперамент, и жестоко и непредсказуемо чувство за хумор. На 20 години, без да се съобразява с нежеланието на майка си, тя се омъжила за Тайрон Клифърт Макнамара, оперен певец и красавец с крайно непрактична натура. Той пътувал на и на шири Съединените щати, като пеел в опери в Нью Йорк, Бостън, Сейнт Луис и други градове. Точно след като тръгнал на едно такова турне, Маргюрит се върнала от Нью Орлиенс в Ривърбенд, и била приета отново от майка си. През 1827 и 1828 година тя родила две момчета – Реми и Жулиен Макнамара, като през този период често се връщала у дома, но само на кратки визити – в Нью Йорк, Бостън, Балтимор и на други места – където се появявал често, мъжът и бил известен с разгулния си живот, като нерядко участвал и в сбивания. Но все пак през този период той бил много популярен ирландски тенор и наемал къщи във всеки град през 1829 година. Тайрон Клифърт Макнамара и една ирландка, вероятно негова любовница, били открити мъртви след пожар в малка къща във френския квартал, купена от Макнамара за жената. Полицейските доклади и вестникарските статии от това време съобщават, че двойката се е задушила от дима, когато се е опитвала да избяга. Ключалката на предната врата била счупена. От тази връзка се родило момче което не е било в къщата по време на пожара. По-късно то се преселило на север. Пожарът предизвикал доста слухове из Нью Орлиенс и точно по това време Таламаска успява да събере много повече информация за семейството, отколкото през годините. Един търговец от Френския квартал казал на нашия агент, че Маргиорит е изпратила дявола си да се погрижи за онези двамата и че тя знаела повече за водомагията от всяка чернокожа жена в Луизиана. Имала водолтар в дома си, забърквала отвари за любов, и лечение и навсякъде била придружавана от две красиви рубини квартеронки – Мари и Виржин, както и от един кучияш Мулат на име Октавиус Октавиус, за когото се говорило, че е незаконно дете на един от синовете на Морис Мейфер – Луис Пьер, но това не било сигурно. По това време Мари Клодет още била жива, но вече рядко излизала навън. Говорило се, че посвещава дъщеря си в черното изкуство, което научила в Хаити. Маргюрит обаче привличала внимание, където и да отидала, особено с оглед на факта, че брат и Пиер водел доста почтен живот и бил много дискретен със своята метреса Квартеронка, а децата на Чичо и Лестан също се държали съвсем благоприлично и били много харесвани. Макар още да нямала 30 години, Маргюрит се превърнала в неприветлива и дори плашеща фигура. Ходала несресана, черните й очи изкрели особено и често избухвала в смущаващ смях. Винаги носела смарагдовата огърлица на Мейфер. Приемала търговци и брокери, както и гости в огромен, пълен с книги кабинет в къщата Фривърбент. В, в него обаче имало ужасни и отвратителни неща, като човешки черепи, препарирани тресавишни животни, трофейни животински глави от сафарите в Африка и животински кожи по пода. Тя държала там и множество мистериозни бутилки и бурканчета. Неколци на, на свидетели дори твърдят, че са виждали в тях различни части от човешки тела. Маргюрит се славела, и като ненаситна колекционерка на дребни украшения и амулети, изработени от робите, особено от онези, които скоро били докарани от Африка. По онова време сред робите имало и няколко случая на обсебване. Изплашените очевидци бягали от плантацията, били извикани свещеници да прогонят демоните. Жертвите винаги били оковавани и бил провеждан екзорсизъм, но без успех. Обсебеният умирал или от глад, защото не може ли да го накарат да се храни, или от някаква рана. Причинена от неконтролируемите конвулсии. Имало слухове, че един такъв, обсебен от демон Роб, е окован на тавана, но местните власти така и не предприели разследване по въпроса. Поне четирима различни свидетели споменават за мистериозният тъмнокос любовник на Маргиорит, мъж, виждан в личните и покои от слугините, й, както и в апартамента и в хотел Сейнт Луис. Когато тя била в Нью орлиънс, а също и в ложата и във френската опера. Много се говорило за този любовник или компаньон. Мистериозният начин, по който се появявал и изчезвал, обърквал всички. В един момент го виждаш, в следващия вече го няма, казвали хората. Това всъщност е първото споменаване на Лашер след повече от 100 години. Маргюрит се омъжила почти веднага след смъртта на Тайрон Клифърт Макнамара за висок, безпаричен картоиграч от крайбрежието, на име Арлингтънкър който изчезнал безследно 6 месеца след сватбата. Нищо не се знаело за него, освен, че е бил красив като жена, че е бил пияница и играел на карти по цяла нощ в гарсониерата си, заедно с най-различни пияни гости и мулата кучияш. Трябва да се отбележи, че за този мъж доста се говорило, но никой не го е виждал. Нашите сведения за него са предимно от трета, дори от четвърта ръка. Дори може да се помисли по въпроса дали този човек изобщо е съществувал. Той обаче е законният баща на Катерин Мейфер, родена през 1830 година. Тя е следващата наследница на завещанието и първата от вещиците Мейфер от много поколения, която не е познавала баба си. Мари Клодет умира на следващата година. Сред робите по крайбрежието се носел слухът, че Маргиорит е убила Арлингтън Кър, нарязала го е и е затворила частите на тялото му в буркани, но никой никога не е разследвал този слух. Историята, която семейството поддържала, била, че Арлингтън кър така и не успял да привикне към живота в плантацията и за това напуснал Луизиана, без стотинка в джоба, както бил дошъл. Маргиорит смятала, че се отървала от него. Маргиорит била известна и с това, че организирала забави за робите и дори танцувала с тях. Без съмнение притежавала характерната за Мейфър, лечителска сила и често присъствала на ражданията. Но с времето започнали да я обвиняват, че краде бебетата на робите си, и тя се превърнала в първата от вещиците Мейфер, от която те не само се страхували, но и се отвръщавали. След като станала на 35, Маргиорит вече не се занимавала активно с управлението на плантацията. Прехвърлила всичко в ръцете на братовчет си Августин, син на Чичо и Лестан, той се оказал повече от способен управител. Пьер, братът на Маргиорит, също участвал във вземането на по-важните решения, но предимно Августин ръководил нещата, като отговарял единствено пред Маргюрит. Робите се страхували от Августин, но все пак го смятали за предсказуем и разсъдлив. Така или иначе през тези години от плантацията било натрупано цяло състояние. Мейфер продължили да правят огромни влогове в чуждестранни и северноамерикански банки, както и да харчат без мяра. На 40 години Маргюрид вече била старица, според очевидци. Макар, че била красива жена, тя не си правила труда да прибира косата си и не обръщала никакво внимание на дрехите си. Когато навършил 50, най-големият и син Жулиен се включил в управлението на плантацията заедно с братовчет си Августин, като с времето взел всичко в свои ръце. На вечерята по случай 16-тия му рожден ден обаче се случил ужасен инцидент. При небрежна игра с новия си пистолет Жулиен, без да иска, оцелил бедния Августин и го убил. Вероятно наистина е било инцидент, защото всички доклади от онова време твърдят, че Жулиен потънал в мъка след случая. Пък и няколко свидетелства са единодушни, че двамата са се сборичкали за пистолета, когато се е случило нещастието. Друга история обаче разказва, че Жулиен обидил честа на Августин, който заплашил, че ще си пръсне мозъка, а Жулиен просто се опитал да го спре. Трети пък твърдят, че Августин обвинил Жулиен в престъпление против природата с друго момче и кавгата започнала оттам. Августин извадил пистолета, а Жулиен се опитал да му го отнеме. Каквото и да е станало, никой не е бил подведен под отговорност за това престъпление, а Жулиен станал неоспорим господар на плантацията. Макар още 16 годишен, той се бил доказал като напълно подходящ за тази роля. Въвел ред сред робите и удвоил добивите от плантацията през следващото десетилетие. През целия си живот той останал действителният управител на плантацията, въпреки че по-малката му сестра, Катерин, наследила завещанието. Маргюрит прекарала последните десетилетия от много дългия си живот в библиотеката, пълна с ужасяващи и отвратителни неща. Говорела си сама на глас почти през цялото време. Често заставала пред огледалото и водела много дълги разговори на английски с отражението си. Често и надълго беседвала и с растенията си, много от които произхождали от градината, създадена от баща й Хенри Мариландри. Много обичала многобройните си братовчеди, децата и внуците на Морис Мейфер и Лестан Мейфер. Те й отвръщали с яростна преданост, въпреки че тя постоянно ставала повод за мълва. Робите обаче все повече намразвали Маргюрит и не искали да се приближават до нея. Изключение правили само двете квартеронки – Виржин и Мари. Дори се говорило, че Виржин биела старицата в последните години. През 1859 г. една избягала рубиня разказала на норийския свещеник, че Маргиорит е откраднала бебето й и го заколила за дявола. Свещеникът съобщил на местните власти и започнало разследване. Обаче тогава се намесили Жулиен и Катерин, които били много харесвани и уважавани от всички. Те обяснили, че рубинята е абортирала и не може да се говори за никакво бебе, но все пак зародишът бил кръстен и погребан по-християнски. Каквото и друго да ставало, Реми, Жулиен и Катерин очевидно увеличавали благосостоянието си, били обградени от лукс и се наслаждавали на всичко, което Ню Орлиънс преди войната можел да им предложи опера, театър и безкрайни частни забавления. Тримата често се появявали, придружавани само от една квартиронка, отсядали в разкошен апартамент в Хотел Сейнт Луис и пазарували в модните магазини, преди да се върнат в провинцията. Има една шокираща история от онова време. Катерин искала да види прочутите балове на квартеронки, където младите жени с смесена кръв танцували с белите си ухажори. Тя отишла с прислужницата си на бала, представила се за дама с смесена кръв и успяла да заблуди всички. Имала много тъмна коса, тъмни очи и светла кожа и изобщо не приличала на африканка. Но и много от квартеронките не приличали. Жулиен също имал пръст в тази ефера. Защото представил сестра си на неколци на млади мъже, които не я били срещали преди и повярвали, че е квартеронка. Тази история просто втрещила старата гвардия. Младите бели мъже, които били танцували с Катерин, вярвайки, че тя е цветнокожа, се почувствали унизени. А Катерин, Жулиен и Реми намирали цялата история за много забавна. Жулиен се бил поне в един дуел по този случай. Като ранил опонента си много зле, през 1857 г., когато Катерин била на 17, тя и братята й е купили парцел на първа улица в Гардън Дистрикт в Нью Орлианс и наели Дарси Монахън, ирландски архитект, да построи къща там, настоящия дом на семейство Мейфер. Най-вероятно тази покупка е била идея на Жулиен, който искал да има постоянна резиденция в града. Катерин и Дарси Монахън се влюбили но Жулиен показал изключителна ревност към сестра си и не искал да й разреши да се омъжи толкова млада. Разразила се огромна семейна свада. Жулиен се изнесел от семейната къща в Ривърбент и отседнал за известно време в апартамент във Френския квартал само с един придружител, за когото не се знае нищо, освен че бил от Нью Йорк и бил много красив и предан на Жулиен, което карало хората да шушукат, че двамата са любовници. Малвата говори още, и че Катерин заминала за Ню Орлианс, за да бъде с Дарси Монахан в недовършената къща на първа улица. Там двамата се отдавали на ласки в стаите без тавани и в дивата недовършена градина. Жулиен бил изключително нещастен, гневен и отчаян и помолил майка си да се намеси. Маргиорит обаче не проявила никакъв интерес към случая. Накрая Катерин заплашила да избяга надалече, ако желанията й не бъдат изпълнени. Маргиорит дала съгласието си и сватбата се състояла в една малка църква. На еднада геротипия от церемонията се вижда, че Катерин носи смарагдовата огърлица на Мейфер. Катерин и Дарси се преместили в къщата на първа улица през 1858 година и монахън станал най-модният архитект в тази част на града. Хората не спирали да говорят за красотата на Катерин и чара на Дарси, както и за разкошните балове, които двамата давали в новия си дом. Смарагдът на Мейфер също се споменава на много места. Не било тайна, че Жулиен Мейфер бил толкова огорчен от тази женитба, че нито веднъж не посетил сестра си. Върнал се в Ривърбент, но прекарвал много време и в апартамента си във Френския квартал. През 1863 г. в Ривърбент между Жулиен, Дарси, и Катерин се разразила страхотна кавга. Пред очите на гостите и прислугата Дарси помолил Жулиен най-сетне да го приеме, да бъде мил с Катерин и да прояви здрав разум. Жулиен заплашил, че ще убие Дарси, и тогава Дарси и Катерин заминали и никога не се върнали заедно в Ривърбент. Катерин родила момче на име Клей през 1859 г., а след това и други три деца, които починали като пеленачета. През 1865 година тя родила отново момче на име Винсент и други две деца, които обаче също починали като бебета. Твърди се, че смъртта на децата разбила сърцето на Катерин и тя приела нещастието си като наказание от Господ. Променила се много от весело. Духовито момиче станала неуверена и объркана жена. И все пак животът издар си, като че бил богат и пълноценен. Тя го обичала много и го подкрепяла всячески в строителните му начинания. Тук трябва да споменем, че гражданската война почти не засегнала членовете на семейство Мейфер и тяхното богатство. Ню Орлиънс вече от доста време бил окупиран, но не бил нито плечкосан, нито изгорен. А Мейфер имали твърде много инвестирани в Европа пари, за да бъдат засегнати по някакъв начин от тази окупация и от последвалата депресия в Луизиана? войници на конфедерацията никога не били разквартировани в техния имот и те дори въртели бизнес с янките още от началото на окупацията. Всъщност Катерин и Дарси Монахан канели янки на първа улица, което още повече отвръщавало Жулиен и Реми, както и останалите членове на семейството. Смъртта на Дарси през 1871 година сложила край на щастливия живот. Той починал от жълта треска и Катерин с разбито сърце и почти обезумяла помолила брат си Жулиен да отиде при нея. По това време той бил в апартамента си във Френския квартал, но пристигнал веднага в къщата на първа улица, където не бил стъпвал от завършването й. От тогава Жулиен не се отделял от сестра си денем и нощем, а слугите се грижили за забравените от майка си деца. Жулиен дори спял с Катерин в голямата спалня над библиотеката в северната част на къщата, а минувачите по улицата чували, как тя не спира да плаче, и да крещи от мъка по Дарси и мъртвите си бебета. Катерин се опитала на два пъти да сложи край на живота си. Слугите разказват, че лекарите влизали на бегон в къщата, давали и противоотрови и я карали да върви, защото тя била почти в безсъзнание и не можела да стои на краката си. Смутеният Джулиен не можел да сдържа сълзите си и неотлъчно се грижал за нея. Накрая той върнал Катерин и двете й момчета от дома в Ривърбенд, където тя родила Мери Бет, Мейфер, кръстена и регистрирана като дете на Дарси Монахан, въпреки че нямало вероятност да е негова дъщеря, защото се родила 10 месеца и половина след смъртта му. Почти сигурно е, че Жулиен е баща на Мери Бет, доколкото е известно на Таламаска. Слугите били уверени в бащинството на Жулиен, както и множеството бавачки, които се грижели за децата. На всички било известно, че братът и сестрата спят в една стая при затворени врати, както и че Катерин не е имала друг любовник след смъртта на Дарси, тъй като изобщо не е излизала от къщата, освен за да се отправи към дома си в плантацията. Но тази история, въпреки че циркулирала надлъж и на шир и с класи, като че ли не била приета за истина в по-висшите кръгове. Катерин била не само напълно порядъчна във всяко друго отношение, но и изключително богата, щедра и обичана жена, защото често давала безвъзмезно пари на приятели, разорили се заради войната. Опитите и за самоубийство пораждали единствено жалост, а старата история за баловете на квартеронките вече била напълно забравена и изличена от публичната памет. Освен това, финансовото влияние на семейството стигало толкова далече, че било почти неизмеримо. Жулиен бил много популярен в отбраното общество на Нью Орлианс. Малвата скоро замряла и е малко вероятно изобщо да имала някакъв ефект върху личния и публичния живот на семейство Мейфер през 1872 г. Катерин все още е описвана като красавица, въпреки че била постоянно тъжна, но притежавала някакъв завладяващ маниер, с който лесно печелела приятели. Една красива и добре запазена да геротипия от този период я показва седнала на кресло с заспалото си бебе в скута, а двете малки момченца стоят прави от двете и страни. Тя изглежда здрава, ведра и привлекателна млада жена. Но слека тъга в очите. На шията й обаче не се вижда смарагдовата огърлица на Мейфер. Докато Мери, Бет и братята й, Клей и Винсент растели в провинцията, братът на Жулиен, Реми Мейфер, и съпругата му, братовчетка на семейството и внучка на Лестан Мейфер, заживели в къщата на първа улица, където им се родили три деца, всички с фамилията Мейфер. Наследниците на две от тях още живеят в Луизиана. Някъде по това време Жулиен започнал да посещава къщата и да си урежда кабинет в библиотеката. Тази библиотека, както и главната спалня над нея, са част от крило, добавено към къщата от Дарси през 1867 година. Жулиен вградил библиотечни шкафове в две от стените на стаята и ги напълнил с много семейни записки, които до сега били съхранявани в плантацията. Знаем, че много от тези томове са стари, и някои са написани на латински. Жулиен преместил в къщата и много картини, включително и портрети от 17 век. Жулиен обичал книгите и попълнил библиотеката си с класически и популярни романи. Обожавал романите на Натаниел Хоторн и Едгар Алан По, както и тези на Чарлз Дикенс. Има някои свидетелства, че Къвгис Катерин са принудили Жулиен да се премести в града, макар че не изоставил задълженията си по плантацията. Но ако наистина Катерин го е прогонил от Ривърбент, то със сигурност неговата племенница или дъщеря, Мери Бет го е върнала обратно, защото той постоянно се навъртал около нея с цели купища подаръци и е отвеждал за цели седмици в Нью Орлиенс. Тази му слабост към детето обаче не му попречила да се ожени през 1875 г. за своя братовчетка, наследница на Морис и известна красавица. Тя се казвала Сузет Мейфер и Жулиен толкова я обичал, че поръчал най-малко 10 нейни портрета още през първата година на брака им. Те живели заедно в къщата на първа улица в пълна хармония с Реми и неговото семейство, вероятно защото във всяко отношение Реми бил подчинен на брат си. Сузет явно обичала малката Мери Бет, въпреки че самата тя родила 4 деца през следващите 5 години три момчета и едно момиче на име Жанет. Катерин вече не се завърнала доброволно в къщата на първа улица. Тя и напомняла твърде много за Дарси. Когато вече на преклонна възраст била принудена да отиде там, това разстроило разсъдъка и в края на века тя се превърнала в трагична персона, вечно облечена в черно, бродеща из градината в търсене на Дарси. От всичките вещици Мейфер, изучавани до тогава, Катерин, вероятно, е най-слабата и най-незначителната. Децата й, Клей и Винсент, били уважавани, но с нищо незабележителни хора. И двамата са оженили рано и имали големи семейства. Наследниците им днес живеят в Нью Орлиенс. От онова, което знаем, можем да предполагаме, че Катерин е била прекършена от смъртта на Дарси. След това тя е описвана единствено като мила, внимателна и търпелива. Никога не взимала участие в управлението на Ривърбенд, което останало изцяло в ръцете на Жулиен, който пък накрая го предал на Клей и Винсент както и на наемни управители, катерин прекарвала все повече време с майка си Маргиорит, която към края на живота си ставала все по ексцентрична. Един посетител в плантацията в края на 19 век описва Маргиорит като напълно невъзможна старица, която ден и нощ се разхожда с лекьоса на бяла дантелена роба и прекарва часове в библиотеката си, където все четяла нещо с монотонен глас. Обиждала хората безочливо и без да подбира думите си. Обаче била много привързана към анжелик Дъщерята на Реми и Катерин. Постоянно бъркала децата на Катерин, Клей и Винсент, с техните чичовци Жулиен и Реми. Катерин пък е описвана като сивокоса, изморена жена, вечно заета с ръкоделието си. Към края на живота си Катерин като че ли станала ревностна католичка. Ходела всеки ден на служба в Енорийската църква и устроила за децата на Клей и Винсент много пишни кръщенета. Маргюрит доживяла до 92 години. Тогава Катерин била на 61. Но освен историите за кръвосмешение, които характеризират семейство Мейфер, още от времето на Жан Луис и Пьер, не е имало никакви слухове за окултизъм, свързани с Катерин. Черните слуги, роби или свободни, никога не са се страхували от нея. Никой никога не е виждал мистериозния тъмнокос, любовник. Няма и доказателства, че Дарси Монахан е умрял от друго, а не от жълта треска. Сред членовете на Таламаска дори съществувало мнение, че всъщност Жулиен е бил вещицата през този период. Не е имало друг изявен медиум от това поколение и с остаряването на Маргиорит Жулиен започнал да проявява силите си. Съществува и твърдение, че Катерин е била роденият медиум, но е отхвърлила тази роля, когато се е влюбила в Дарси и затова Жулиен е бил толкова против нейната женитба, тъй като е знаел тайните на семейството. Всъщност, ние разполагаме с огромно количество информация, която ни кара да предполагаме, че Жулиен наистина е бил вещер, та дори и да не бил част от клана на вещиците Мейфер. Затова е много важно да проучим живота му по-детайлно. През 50-те години на 20 век до нас достигна много интересна информация за него. По някое време историята му трябва да бъде проучена много по-основно на базата на съществуващите документи. Докладите за семейството през този период са многобройни и често повтарящи се. Има и множество публикации, в които се споменава името на Жулиен, както и три негови маслени портрета в Американски музеи и един в Лондон. Черната коса на Жулиен побеляла напълно още докато бил млад, а многобройните му фотографии, както и маслените портрети го показват като доста обаятелен и много красив мъж. Някои казват, че приличал на баща си, оперния певец Тайрон Клифърт Макнамара. Но най-поразителното за някои от членовете на Таламаска бе това, че Жулиен много приличал на своите предшественици Дебора Мейфер и Петир Ван Абел, които обаче по никакъв начин не си приличат помежду си. Жулиен като че ли е някаква изумителна комбинация от чертите и на двамата. Има ръста на Петир профила му, както и сините очи, деликатните скули и устата на Дебора. Изражението му на някой от портретите изумително прилича на нейното. Сякаш портретистите от 19 век са видели портрета на Дебора от Рембранд, което естествено е невъзможно, защото той винаги е бил в нашето хранилище и нарочно са имитирали личността, пресъздадена от него. Можем само да предполагаме дали Жулиен наистина е имал нейния темперамент. Струва си също и да споменем, че на повечето фотографии, въпреки сериозната поза и другите формалности при позирането от онова време, Жулиен се усмихва. Това е усмивката на Мона Лиза, и все пак е усмивка, което е доста странно, тъй като напълно противоречи на порядките при позирането за фотография през 19 век. Петте дагеротипи на Жулиен, които притежаваме, показват същата лека усмивка, което е напълно нетипично за този период. Всяка Жулиен е смятал снимането за нещо забавно. Фотографиите правени почти до края на живота му през 20 век. Неизменно показват тази усмивка, само че сега по-широка и по-щедра. Трябва да отбележим, че на тези по-късни снимки той изглежда изключително приветлив и открито щастлив. Жулиен със сигурност е бил магнатът на семейството през целия си живот. Повече или по-малко е управлявал всичките си племенници, както и сестра си Катерин и брат си Реми. Добре известно е, че е предизвиквал страх и объркване сред враговете си. Разгневен производител на памук разказва, че при един спор Жулиен накарал дрехите на опонента му да пламнат. Огънят се разгорял бързо, но човекът се отървал без сериозни наранявания и отново никакви действия не били предприяти спрямо Жулиен. Всъщност, мнозина от тези, които научили за историята, включително и местната полиция, не повярвали в нея. Жулиен се смеел всеки път, щом го попитали за случая. Но има още едно събитие, за което разказва една единствена очевидка. Жулиен можел да подпалва всичко само с волята си и майка му много му се подигравала заради това. При друг известен инцидент в яда си Жулиен накарал всички предмети в стаята да летят и дори не можел да спре. Излязал от стаята, затворил вратата след себе си и изпаднал в безсилен смях. Има и друга история, също по думите на един единствен очевидец, че Жулиен е убил един от наставниците си докато е бил момче. Никой от семейство Мейфер до този период не бил постъпвал в обикновено училище, но всички били изключително добре образовани от частни учители и Жулиен не правил изключение. Той имал няколко преподаватели по време на юношеството си. Един от тях, красив Янки от Бостън, бил открит удавен в ръкав на реката близо до Ривърбент. Говорило се, че Жулиен го е удушил и хвърлил там. Но и този случай не е бил разследван и никой от семейството не обърнал внимание на малвата. Слугите, които разпространявали историята, веднага се отрекли от думите си. Учителят от Бостън бил богат, източник на информация за семейството. Той постоянно говорил за странните навици на Маргюрит и за това колко се страхуват робите от нея. Точно от него сме се здобили с описанията на бурканчетата и бутилките с странни човешки части. Той твърдял също и, че неведнъж е отхвърлял ухажването на Маргюрит и въобще разпространявал толкова глупави слухове, че членове на семейството многократно го предупреждавали по този повод. Няма как да разберем дали Жулиен наистина го е убил. Но ако е така, като се имат предвид нравите на онова време, поне е имал някаква причина. Твърдяло се и, че Жулиен раздавал чуждестранни монети, сякаш са медни паните. Келнерите в шикозните ресторанти се карали кой да обслужва масата му. Той бил прекрасен ездач и имал няколко коня както и две карети и екипажи в конюшнята си близо до първа улица. Дори на преклонна възраст, често яздал своя кестеняв жребец по Сейнт, Чарлз Авеню, чак до Карлтън и обратно рано сутрин, а по пътя редовно хвърлял монети на чернокожите деца. След смъртта му четирима различни свидетели твърдят, че са видели призрака му да язди в мъглата по Сейнт, Чарлз Авеню. Тези истории дори били отпечатани във вестниците. Жулиен бил и голям любител на Мърдиграс който започнал да се празнува, както знаем, някъде по това време, около 1872 година. По време на карнавала той устроивал разкошни празненства в къщата на Първа улица. Безброй пъти се споменава, че Жулиен имал дарбата за билокация, което означава, че е можел да бъде едновременно на две места. Слуховете за тази му способност били много разпространени сред слугите. Жулиен можел да се появява в библиотеката, например въпреки че почти веднага преди това бил забелязван в задната част на градината. Или пък една домашна прислужница го видяла до предната врата, а когато се обърнала, го видяла и до стълбището. Неколци на отслугите дори предпочели да напуснат работа в къщата на първа улица, отколкото да понасят странния му си Жулиен. В Таламаска бе изказано предположение, че появите на Лашер може да имат нещо общо с това объркване. Но какъвто и да е случаят, по-късните описания на дрехите на Лашер много точно съвпадат с дрехите, с които Жулиен е нарисуван на два различни портрета. През 20 век Лашер се е явявал неизменно облечен така, както Жулиен се обличал през края на 19 и началото на 20 век. Жулиен често тъпчал с пари джобовете на свещеници или пък на жени от благотворителни организации. Правил много дарения на Енорийската църква и на всеки благотворителен фонд, чието представители се свържели с него често казвал, че парите нямат значение. И все пак богатството му растяло неимоверно. Знаем, че е обичал майка си Маргюрит и въпреки, че не прекарвал много време с нея, постоянно и купувал книги от Нью Орлианс или пък ги поръчвал от Нью Йорк и Европа. Само веднъж между тях се разразила кавга, която привлякла вниманието на останалите. Тя била по повод женитбата на Катерин за Дарси Монахан. Тогава Маргюрит ударила няколко пъти Жулиен и то пред слугите. Според всички свидетелства, Жулиен бил дълбоко обиден от това и просто се разплакал и се отдръпнал от майка си. След смъртта на съпругата му Сузет, Жулиен прекарвал все по-малко време в Ривърбент, а децата му останали в къщата на първа улица. Жулиен, който бил доста елегантен човек, започнал да взима активно участие в обществения живот. Дълго преди това обаче се появявал в операта и в театъра с малката си племенница или дъщеря Мери Бет давал много благотворителни балове и активно поддържал младите музиканти аматьори, като ги представял на малки частни концерти в двойния салон на къщата на Първа улица. Жулиен печелял не само от плантацията Ривърбенд, но и от търговия с двама съдружници от Нью Йорк и натрупал огромно състояние от това. Купил имоти из цял Нью Орлиенс, които оставил на своята племенница, въпреки че тя била наследница на завещанието на Мейфер, и за това щяла да получи дори по-голямо от неговото състояние. Почти няма съмнение, че Сузет е била разочарована от съпруга си. Слугите и приятелите на семейството разказват за множество неприятни спорове между съпрузите. Въпреки голямата си красота, Сузет била силно религиозна и не можела да се примири с жизнерадостния характер на Жулиен. Тя отказвала бижутата и фините дрехи, които той я карал да носи. Не искала да излиза вечер. Не харесвала силната музика. Била красива, с бледа кожа и изкрящи очи, но вечно болнава. Починала млада, след като родила едно след друго четири деца. Няма съмнение, че едно от момичетата, Жанет, притежавало ясновидска дарба или някаква психична сила. Слугите често чували Жанет да пищи в паника при гледката на някакъв призрак или привидение. В Гардан Дистрикт всички знаели за внезапните и страхове, които я карали да тича като обезумяла към улицата. Дори вестниците писали за това – Всъщност, именно заради женет се родили първите истории за призраци в къщата на Първа улица. Има много свидетелства, че Жулиен е проявявал голяма нетърпимост към женет и дори е заключвал в стаята й. Но все пак той обичал всичките си деца. И тримата му сина постъпили в Харвард и се върнали в Нью-Орлианс като практикуващи адвокати а в последствие натрупали със собствен труд голямо състояние. Техните наследници носят фамилията Мейфер и до днес, без значение от пол или брачна връзка. Точно синовете на Жулиен са основали адвокатската кантора, която от десетилетия обслужва завещанието на Мейфер. Имаме поне седем различни фотографии на Жулиен с неговите деца, включително и няколко с Жанет, която умряла млада. На всяка от тях семейството изглежда много щастливо, а Баркли и Кортланд много приличат на баща си. Баркли и Гарланд умират преди да навършат 70 години, но Кортланд доживява почти до 80 и си отива през късния октомври на 1959 година. Година преди това агент на Таламаска осъществява директен контакт с него, но за това ще стане дума по-късно. Ели Мейфер, осиновителката на Ролан Мейфер, настоящата наследница на завещанието, е потомка на Жулиен Мейфер тъй като е внучка на Кортланд, дете на единствения му син Шефилд Мейфер и неговата жена. Френско говоряща братовчетка на име Южени Мейфер, която умряла, когато Ели е била едва на 7 години. Шефилд умира преди Кортланд от сърдечен удар в офиса на семейната адвокатска фирма на Кемп Стрит през 1952 година. Тогава той е едва на 45 години. Когато това се случило, Ели била студентка в Станфорд в Пало-Алто, Калифорния и вече е сгодена за Греъм Франклин, за когото по-късно се омъжила. След това, тя никога не е живяла в Ню Орлианс, макар че често гостувала на роднините си и се е върнала, за да осинови Ролан Мейфер през 1959 година. Някои от най-интересните свидетелства по отношение на Жулиен са свързани с Мери, Бет и с раждането на Бел. Първата и дъщеря. Жулиен подарявал на Мери Бет всичко, което пожелаяла, давал балове в нейна чест в къщата на първа улица, на които никой не можел да съперничи. Градинските пътечки, балюстрадите и фонтаните на първа улица са проектирани и направени за празненството по случай 15-тия е рожден ден на Мери Бет. На 15 тя вече била доста висока за възрастта си и на всичките и фотографии от този период изглежда статична, сериозна и някак мрачно красива, с големи черни очи и много ясно изразени, Красиво оформени вежди. И все пак тя неизменно била някак безразлична към красотата си. Тази пълна липса на нарцисизъм или суета личи от фотографиите, правени до края на живота й. На някои от тези снимки тя е заела дори някак мъжка, небрежна поза. Но е много съмнително това да изразява някаква дързост, а по-скоро е от смущение. Мнозина говорили, че тя прилича на баба си Маргиорит и изобщо не прилича на майка си Катерин. През 1887 Жулиен взел със себе си в Нью Йорк своята 15-годишна племенница. Там те посетили един от внуците на Лестан, Корнгтън Мейфер, който бил адвокат и освен това участвал в търговските операции на Жулиен. През 1888 година Жулиен и Мери Бет заминали за Европа, където останали година и половина. От писмата на Жулиен до приятели и роднини в Нью Орлиенс – се разбира, че 16-годишната Мери Бет се е омъжила за шотландски член на фамилията Мейфер, братовчет от Стария свят, и е родила момиченце на име Бел. Сватбата се състояла в шотландска католическа църква и била описана в най-големи подробности в едно писмо от Джулиен до негова приятелка от френския квартал, известна клюкарка, която разпространила новината из целия град. В малко по-съкратен вариант Мери Бет и Жулиен описали сватбата в писма до също толкова разговорливи приятели и роднини. Трябва да отбележим, че когато чула за брака на дъщеря си, Катерин легнала болна и не пожелала нито да яде, нито да говори с никого цели пет дни. Чак когато я заплашили, че ще я изпратят в лудница, тя седнала в леглото и хапнала малко супа. Жулиен е дяволът прошепнала тя и в този момент Маргюрит изгонила всички от стаята. За нещастие мистериозният лорд Мейфер умрял при падане от кула в наследствения си замък в Шотландия два месеца след раждането на малката си дъщеря. Жулиан отново писал у дома, за да даде пълен отчет за всичко случило се, а Мери Бет изпратила много печални писма на приятелите си. Този лорд Мейфер със сигурност не е действителна личност. Мери Бет и Жулиен наистина са посетили Шотландия, наистина са прекарали известно време в Единбург и дори са посетили Донелайт, където са купили същия онзи замък на хълма над града, описан най-детайлно от Петир Ван Абел. Но този замък, някогашен дом на клана Донелайт, бил само руини още от края на 17 век. Няма свидетелство в цяла Шотландия да съществува благородник на име Мейфер. Обаче разследвания на Таламаска по това време изваждат на бял свят някои доста стряскащи доказателства за разрушаването на замъка Донелайт. През 1689 г. през есента, очевидно почти по време на екзекуцията на Дебора в Монклеве, Франция, замъкът изгорял до основи. Вероятно е станало същия ден, но все пак няма как да знаем със сигурност. В е умрели и последните от клана Донелайт, старият лорд, най-големият му син и внукът му, Изкусително е да предположим, че Старият Лорд е бил баща на Дебора Мейфер. Също толкова изкусително е да решим, че той е бил извратен стар страхливец, който не е посмял да се намеси, за да спаси нещастната Сузан, нито дори когато тяхното дете на веселбата, дъщеря му Дебора, е била застрашена от същата ужасна съдба. Но няма как да знаем това със сигурност. Не можем да знаем и дали Лашер е подпалил огъня, който е изтрил семейство до от земята. Много истории разказват, че единствено старецът изгорял, внучето му се задушило от дима, а няколко жени от семейството намерили смъртта си, като скочили от бойниците. Най-големият син, вероятно, е умрял, когато дървеното стълбище се е срутило върху него. Историите разказват и че Жулиен и Мери Бет са купили замъка до Нелайт, след като прекарали само един следобед и с руините. Той до днес си остава собственост на Мейфер и много членове на семейството отиват да го разгледат. Замъкът така и не е бил възстановен, но все пак е почистван от наносите и доста добре поддържан. А по времето на Стела, през 20 век, дори е бил отворен за туристически посещения. Защо Жулиен е купил замъка, какво е знаел за пожара и какво е означавал той за него, никога няма да разберем. Със сигурност, обаче, е знаел нещо за Дебора и Сузан или от фамилната история, или от Лашер. В Таламаска по този въпрос се е разисквало много. Кой кога и какво е узнал, защото е имало силни доказателства в подкрепа на твърдението, че Мейфер от 19 век не са познавали цялата си семейна история. Катерин признава неведнъж, че наистина не знае много за корените на рода си, само това, че предците са се преселили от Мартиника в Сан Доминго някъде през 16 век. Мнози на други от семейството са правили подобни изявления, дори самата Мери Бет през 1920 година, Казва на енорийските свещеници от Свети Алфонс, че всичко вече е потънало в прах. Тя дори изглеждала леко объркана, когато обяснявала на местните студенти по архитектура кой и кога е построил Ривърбент. Книги от периода посочват Маргюрит за основател на плантацията, когато всъщност тя е родена в нея. Когато била питана услугите, кои са хората на портретите на първа улица, Мери Бет казвала, че не може да ги разпознае твърдяла, че и се иска на времето някой да е написал имената на всички на гърбовете на картините. Но доколкото ние знаем, на някои от картините наистина има написани имена. Вероятно Жулиен. И единствено той е чел старите дневници, защото със сигурност е имало такива. Пак той е започнал да ги мести от Ривърбент на Първа улица в началото на 1872 година. Но какъвто и да е случият, Жулиен отива в Донелайт през 1888 година, и купува разрушения замък. Амери Бет Мейфер до края на дните си разказвала историята за лорд Мейфер, бащата на бедната малка Бел, която като че ли растяла като пълна противоположност на могъщата си майка. През 1892 един художник бил наед да нарисува разрушения замък и картината сега виси в къщата на първа улица. Но да се върнем към хронологията. Предполагаемите Чичо и племеница се върнали у дома с бебето Бел в края на 1889 година. По това време Маргюрит била вече на 90 и напълно грохнала, но все пак показала специален интерес към бебето. Всъщност Катерин и Мери Бет трябвало през цялото време да наглеждат детето, докато било в Ривърбенд, защото Маргюрит постоянно го носела на ръце и изведнъж съвсем забравяла за него и го изпускала или го оставяла на стълбите или на някоя маса. Жулиен се смеял на тези случаи и безброй пъти казвал на слугите, че бебето явно си има специален ангел-пазител. По това време явно изобщо не се е говорило за това, че Жулиен може да е баща на Мери Бет, нито пък, че може да е баща и на детето и Бел. Но за целите на този доклад, ние трябва да отбележим, че е сигурно, че Жулиен е баща на Мери Бет, както и на нейната дъщеря. Мери Бет, Жулиен и Бел заживели щастливо на първа улица и Мери Бет, която толкова обичала да танцува, да ходи на театър и по приеми изобщо не показвала никакво намерение да си намери друг съпруг. Накрая все пак, както знаем, тя се омъжила за мъж на име Даниел Макинтайър и родила още три деца – Карлота, Лайенъл и Стела. В нощта на смъртта на Маргюрит през 1891 г. Мери Бет се събудила в спалнята си в къщата на първа улица и започнала да пищи. Тя настоявала да тръгне веднага за Ривърбент, защото баба е на смъртно легло. Питала защо никой не дошъл да я извика. Слугите открили Жулиен да плаче в библиотеката на първия етаж. Той като че нито чувал, нито виждал Мери Бет, която го умолявала да я заведе в Фривърбент. Накрая Мери Бет тръгнала пеша и чак тогава Жулиен скочил от бюрото си, прокарал пръсти през бялата си коса и наредил на слугите да приготвят каретата му. Настигнал Мери Бет още преди магазин Стрийт. Трябва да се отбележи, че по това време Жулиен е бил на 63 и бил описван като много красив мъж с бляскав външен вид и маниери на театрален актьор. Мери Бет пък била 19 годишна и изключителна красавица. Бел била само на две годинки, така че не се споменава в тази история. Жулиен и Мери Бет пристигнали в Ривърбент точно когато изпращали слуги да ги доведат. Маргиорит била почти в кома, призрак на 92-годишна жена, стискала някаква странна малка кукла в костеливите си пръсти и я наричала своя маман за силно объркване на лекаря и сестрата, които пък разказали тази история из цял Нью Орлиенс. Присъствал и свещеник, чийто детайлен разказ за това събитие също е влязал в нашите архиви. Куклата била доста противно нещо, с истински човешки кости за крайници, пришити с черна жица. Кичур, ужасна бяла коса, бил залепен за парцалената глава с грубо нарисувани черти. Катерин, която била на 61, и двамата и сина също стояли до леглото на умиращата вече от часове. И Реми бил тук, тъй като пристигнал в плантацията месец преди майка му да заболее. Свещеникът, отец Мартин, тък му бил дал последното причастие на Маргиорит и на алтара горели свещи. Когато Маргиорит изпуснала последния си дъх, свещеникът си изненада видял как Катерин станала от стола си, отишла до една котия за бижута на шкафа, който винаги споделяла с майка си, извадила оттам една смарагдова огърлица и я дала на Мери Бет. Тя я приела с благодарност, сложила я на врата си и продължила да ридае. След това свещеникът видял, че започва порой. Разразил се силен вятър, капаците на прозорците захлопали, отклоните на дърветата полетели листа. Жулиен като че бил доволен от това и дори се засмял. Катерин била някак притеснена и сплашена, а Мери Бет не спирала да плаче. Клей, красив млад мъж, изглеждал доста заинтригуван от случващото се, а брат му Винсент сякаш го приемал с пълно безразличие. Жулиен отворил прозорците да пусне вятъра и дъжда, което изплашило свещеника и го накарало да се чувства неудобно, защото все пак било зима. И все пак той останал до леглото, както е прието, въпреки че дъждът мокрал направо завивките. Навън клоните на дърветата започнали да се удрят в къщата и свещеникът се оплашил да не би някой клон да влезе през най-близкия отворен прозорец. Жулиен обаче съвсем невъзмутимо, с очи пълни със сълзи, целунал мъртвата маргиорит и затворил очите й. После взел малката кукла от нея и я е пъхнал във вътрешния джоб на палтото си. Скръстил ръцете и на гърдите и заговорил на свещеника, че майка му е родена през стария век и е живяла почти 100 години, като е видяла и разбрала неща, които не е споделила с никого. В повечето семейства, обявил Жулиен на Френски, когато някой умре, всичко научено си отива с него. Но при Мейфер не е така. Нашата кръв е в нас и всичко, което майка ми знаеше, е преминало в нас и сега ние сме по-силни. Катерин само кимнала тъжно на речта му. Мери Бет продължавала да плаче. Клей стоял въгъла с кръстени ръце и само гледал. Когато свещеникът попитал плахо дали може да затворят прозореца, Жулиен му казал, че небесата ридаят за Маргиорит и би било неуважително да затвори прозореца. Той дори изгасил свещите от причастието на католически олтар до леглото, което много обидило свещеника и стреснало Катерин. Моля те, Жулиен, дей да откачеш!» прошепнала тя. Винсент си изсмял на думите й. Клей също не успял да сдържи усмивката си. Всички са озърнали с неудобство към свещеника, който бил ужасен. Тогава Жулиен дарил цялата компания си грива усмивка свил рамене и отново загледал майка си. Внезапно добил печално изражение, коленичил до леглото и заровил лице в завивките до тялото. Клей тихо напуснал стаята. Преди да си тръгне, свещеникът попитал Катерин за смарагда. Тя доста безцеремонно му казала, че е бижу, което наследила от майка си, но не харесвала особено, защото било голямо и тежко. Сега Мери Бет щяла да го носи когато се отдалечил от къщата, свещеникът открил, че само на неколко стотин ярда от нея не валяло и дори нямало вятър. Небето било съвършено чисто. След малко видял клей, който седял в бял плетен стол, с висока облегалка близо до оградата от колове до самия край на предната част на плантацията. Младият мъж пушил и гледал далечната буря, която се виждала добре в тъмнината свещеникът го поздравил, но клей като че не го чул. Това е първият подробен разказ за смъртта на вещица от рода Мейфер, с който се здобиваме след описанието на смъртта на Дебора от Петир Вана Бел. Има още много истории за Жулиен, които не сме включили тук, макар че вероятно ще го направим в бъдеще. Ще чуем още много за него във връзка с събитията от живота на Мери Бет. Но не бива да преминаваме към Мери Бет, без да отбележим още един аспект, свързан с Жулиен – неговата бисексуалност. Струва си да преразкажем в подробности интересните истории за Жулиен, споделени от един от неговите любовници, Ричард Леолин. Както споменахме по-горе, Жулиен е бил обвиняван в престъпление против природата още когато бил момче, когато убил един от чичовците си, случайно или не. Споменахме също и мъжа, с когото е живял във Френския квартал в края на 50-те години на 19 век. Жулиен е имал подобни компаньони през целия си живот но за повечето от тях не се знае нищо. Двамата, за които имаме сведения, са квартеронът Виктор Грегуар и един англичанин на име Ричард Люелин. Виктор Грегуар работел за Жулиен в края на 19 век като личен секретар или дори като личен камериер. Той живеел в помещенията за слугите на Първа улица. Бил изключително красив мъж, каквито били всички любовници на Жулиен, мъже или жени. Говорело се дори, че носи кръвта на Мейфер. Нашето разследване потвърди, че той наистина е праправнук на една прислужница квартеронка, която пристигнала от Сан Доминго заедно с семейството и вероятно е наследник на Петър Фонтене Мейфер, брат на Жан Луис и син на Шерлот и Петър Ванабел. Както и де, Жулиен много обичал Виктор, но през 1885 г. между двамата избухва скандал – някъде по времето на смъртта на Сузет. Едно не особено надежно свидетелство твърди, че Виктор е обвинил Жулиен, че не се отнася с достатъчно състрадание към умиращата си съпруга. В Бесен Жулиен пребил Виктор. Братовчеди на семейството постоянно повтаряли тази история. Сякаш всички смятали, че Виктор е бил прав и тъй като бил много предан слуга на Жулиен, имал правото да каже истината на господаря си. По това време се знаело, че Виктор е най-близкият човек на Жулиен и че прави всичко за него. Трябва да се добави обаче, че има силни доказателства за любовта на Жулиен към Сузет, без значение колко разочарована е била тя от него, както и за това, че всъщност се е грижал добре за нея. Синовете му били уверени, че той е обичал майка им на погребението и Жулиен бил много печален. С часове отешавал родителите й и зарязал целия си бизнес, за да бъде с дъщеря си женет, която така и не се възстановила след смъртта на майка си. Ще отбележим и, че Жулиен бил почти в истерия на погребението на Женет няколко години по-късно. В един момент даже се вкопчил в ковчега и отказвал да го пусне, за да го положат в криптата. Гарланд, Баркли и Кортланд насила го откъснали от него, за да може да бъде извършено погребението. Днес наследниците на сестрите и братята на Сузет казват, че пралели им Сузет, която на времето живяла на първа улица, била всъщност докарана до лудост от съпруга си Жулиен защото той бил перверзен, жесток и разпуснат по начин, който показвал някаква вродена лудост. Но тези приказки са доста мъгляви и не се основават на някакви конкретни знания за онова време. Но да продължим с историята на Виктор. Той загинал трагично, докато Жулиен и Мери Бет били в Европа. Една нощ, когато се прибирал у дома през Гарден дистрикт, Виктор излязал на пътя на някаква карета на ъгъла на Филип и притама. Бил повален и получил сериозен удар по главата два дни по-късно умрял от масивни мозъчни травми. Жулиен научил за това на връщане от Нью Йорк и наредил да бъде изработен красив паметник за Виктор в гробище номер 3 на сент Луис. Доказателствата, че двамата са имали хомосексуална връзка, всъщност са доста незначителни, ако не се брои по-късното изявление на Ричард Люелин, последния мъжки партньор на Жулиен. Освен това, Жулиен купувал огромно количество дрехи за Виктор, подарявал му красиви ездитни коне, както и прекомерни количества пари. Двамата не се разделяли с дни, пътували до Ривърбент и до Нью Йорк. А Виктор често спял на канапето в библиотеката на къщата на Първа улица, а не в стаята си в слугинските помещения. Колкото до думите на Ричард Леуелин, той не е познавал Виктор, но е казал на член на нашия орден, че Жулиен някога е имал цветнокош любовник с това име. Свидетелство на Ричард Люелин. Ричард Люелин е единственият приближен на Жулиен, лично разпитван от член на ордена и е повече от случайен наблюдател. Онова, което той има да каже за Жулиен и за други членове на семейството, прави свидетелството му обект на специален интерес. Въпреки, че думите му в по-голямата си част остават непотвърдени, той ни предоставя най-близък поглед към семейство Мейфер. Затова смятаме, че си струва да предадем думите му в пълнота. Ричард Леолин дошъл в Нью Орлиенс през 1900 година, когато бил на 20 години, и започнал работа при Жулиен, точно както Виктор на времето. Въпреки, че тогава бил вече на 72 години, Жулиен все още се интересувал живо от търговия, от производство на памук, недвижими имоти и банкерство. Той не спрял да работи до смъртта си след 14 години. Лео Елин работил за Жулиен до самия му край. През 1958 година, когато се включих активно в случая, Лео Елин открито ми сподели, че е бил негов любовник. През 1958 година Люелин бе вече на 77 години. Беше среден на ръст, всяко телослужение и къдрава черна коса, осеяна с прошарени кичури. Имаше много големи и спъкнали сини очи. До това време се бе здобил с онова, което аз наричам нюорлиански акцент и не звучеше като янки или човека от Бостън, въпреки че има доста сходства в начина, по който говорят хората от Нью Орлианс и тези от Бостън. Както и да е, той се бе превърнал в типичен местен жител. Беше собственик на антикварна книжарница във Френския квартал, на Чартрес Стрит, специализирана за книги, за музика и по-специално за опера. В магазина винаги звучаха плочи на Карузо и Леоелин, който неизменно седеше зад бюрото в дъното на помещението. Винаги бе облечен с костюм и вратовръзка. Беше се здобил с магазина благодарение на завещанието на Жулиен. Леоелин дори живееше тук, в апартамента на втория етаж, и работеше в книжарницата до месец преди смъртта си. Посетих го няколко пъти през лятото на 58 но успях да го оговоря да ми разкаже нещо по-подробно само веднъж. Трябва да призная, че виното, което той изпи по моя покана, има голяма заслуга за това. Аз, разбира се, безсрамно прилагах този метод – обяд, вино и още вино, при много от свидетелите по случая Мейфер. Той като че ли работеше относително добре в Нью-Орлиенс, през лятото. Мисля, че бях малко по-настоятелен с Луелин, но неговата информация се оказа наистина неоценима. Изцяло случайната ми среща с Люелин се състоя, когато се озовах в книжарницата му един юлски следобед и завързах разговор за великите оперни певци Кастрати, в частност за Фаринели. Не беше трудно да убедя Люелин да затвори магазина за карибската сиеста в 2 и половина и да дойде с мен на обяд в Галатуар. Известно време не отварях дума за семейство Мейфер, но после ги споменах и то съвсем бегло във връзка с старата къща на първа улица. Честно си признах, че се интересувам от това място и от хората, които живеят там. Тогава Лео Елим вече бе в доста приповдигнато настроение и веднага се впусна в спомени за първите си дни в Нью Орлиънс. В началото не спомена нищо за Жулиен, но после аз заговорих така, сякаш знаех всичко за него. Постоянно споменавах добре известни дати и факти и така поддържах разговора жив. Накрая излязохме от Галатуар и отидохме в едно малко и тихо кафене на Бърбан Стрит, където продължихме да разговаряме чак до 8 и половина вечерта. По някое време Лео Елино съзна, че не страдам от предубеждение относно сексуалната му ориентация. Наистина, нищо отказаното не ме шокира и това като че го накара да се отпусне още повече и да ми разкаже всичко. Това беше много преди времето на касетофоните и аз трябваше да възстановя разговора по памет, когато се върнах в хотела като се опитвах да предам характерния начин на изразяване на Люелин. Така че това е само реконструкция. И въпреки, че съм пропуснал собствените си настоятелни въпроси, вярвам, че съм предал разговора акуратно в същността му. Леолин бил силно влюбен в Жулиен Мейфер и едно от най-ранните сътресения в живота му било откритието, че Жулиен е поне с 10-15 години по-възрастен, отколкото той си представял разбрал това, когато Жулиен получил първия сърдечен удар в началото на 1914 година. До тогава той бил много романтичен и страстен любовник и Леолин останал с него до смъртта му няколко месеца по-късно. По това време Жулиен вече бил частично парализиран, но все още успявал да работи по час два дневно в кабинета си. Лео Елин ми описа доста живописно Жулиен в началото на 20 век. Фин мъж, който вече не бил така снажен, но като цяло бил пъргав и енергичен, с добро чувство за хумор и богато въображение. Леолин сподели, че Жулиен го просветил в еротичните тайни на живота и го научил не само как да бъде внимателен любовник, но и го водел със себе си в Сторивил, известен квартал на проститутки в Нью Орлиенс и го представил в най-добрите публични домове там. Но нека преминем направо към неговия разказ. О, на какви номера ме научи само, каза Леолин, докато си спомняше любовната си връзка. И какво чувство за хумор имаше. Сякаш целият свят беше просто шега, в него нямаше и капчица горчивина. Ще ви кажа някои много лични неща. Той правеше любов с мен, сякаш бях жена. Ако не знаете какво искам да кажа, няма нужда да ви обяснявам. И какъв глас имаше само с френски акцент. Когато ми шептеше нещо на ухото. Разказваше ми ужасно смешни истории за лодориите му с други любовници, как е обърквал всички и наистина. Едно от тези момчета, Алистър, се обличал като жена, и отивал с Жулиен в операта, а никой никога не разбрал нищо. Жулиен се опитваше да убеди и мен да направя същото, но аз му казах, че няма да го сторя за нищо на света и той ме разбра. Беше изключително добър човек. Всъщност беше невъзможно да се скараш с него. Казваше, че е приключил с това, пък и имаше ужасен темперамент, така че не биваше да губи контрол. Това го изтощаваше. Един път му изневерих и се прибрах чак след два дни, като очаквах най-ужасната къвга, но той се отнесе с мен. Как се казва? С объркваща сърдечност. Излезе, че знае всичко, знае какво съм направил и с кого, и по най-приятния и искрен начин ме попита, защо съм сторил такава глупост. Беше направо неестествено. Аз избухнах в сълзи и му признах, че съм искал да покажа независимостта си. Все пак той беше доста обсебващ човек. След това вече бях готов да сторя всичко в замяна на това добро отношение. Не зная какво щях да правя, ако ме бе изхвърлил. Той прие всичко това с усмивка. Потупаме по рамото и ми каза да не се притеснявам. Уверявам ви, в този миг завинаги ме излекува от желанието да скитосвам. Никак не беше приятно да се чувствам така ужасно, а той да е така спокоен и опрощаващ. Научи ме на някои неща наистина. После заговори, че можел да чете мисли и можел да вижда какво става на разни места. Говори дълго за това. Не знаех дали е сериозен или това е просто още една от шегите му. Имаше най-красивите очи беше много красив старец, наистина. Обличаше се много елегантно. Може да се каже, че беше нещо като денди. С онзи фин бял ленен костюм, с жълта копринена жилетка и с бялата панамена шапка изглеждаше просто разкошно. Мисля, че го имитирам и до ден днешен. Не е ли тъжно? Ходя насам натам и се опитвам да изглеждам като Жулиен Мейфер. О, но това ми напомня нещо странно, което ме оплаши. И до днес не знам какво точно стана. Предната нощ разговаряхме за това, как Жулиен е изглеждал като млад, колко красив е на фотографиите. Те бяха като истинска история на фотографията, можеха да послужат за учебно помагало. Първите бяха дагеротипии, после феротипии, по-късно истински фотографии в червеникаво-кафяво на картон, накрая черно-бели снимки, каквито имаме днес. Така или иначе, той ми показа много от тях и аз казах, О, как ми се иска да съм те познавал като млад, бил си истински красавец. После млъкнах за срамен. Реших, че може да съм го обидил. Но това беше Жулиен, той просто ми се усмихваше. Никога няма да го забравя. Седеше в края на кожения си диван с кръстосани крака и ме гледаше през дима от лулата си. После каза: Е, Ричард, ако искаш да знаеш какъв съм бил тогава, може да ти покажа. Ще те изненадам. Тази нощ бях в центъра. Не си спомням защо. Може би просто съм искал да изляза. Нали разбирате, понякога тази къща е много потискаща. Беше пълна с деца и старци и Мери Бет Мейфер винаги се мотаеше наоколо. Не ме разбирайте погрешно. Харесвах Мери Бет. Всички харесваха Мери Бет. Аз наистина много я обичах, докато Жулиен не умря. С нея се разговаряше лесно. Винаги изслушваше хората. Това все ми се струваше някак странно. Щом влезеше, тя сякаш ставаше център на внимание. Засенчваше всички останали. Пък и онзи неин съпруг, съдия Макинтайър. Той беше отвратителен. Винаги беше пиян. И голям скандалджия, казвам ви. Често го виждах да се прибира от някой ирландски бар на магазин Стрит. Не беше от класата на Мейфер. Беше образован, истински ирландски аристократ, наистина, и все пак Мери Бет го караше да се чувства пониш. Тя винаги му казваше разни неща, като например, че трябва да слага салфетката на скута си или пък да не пуши пура в трапезарията. Или че хапе лъжицата, когато яде, и шумът я дразни. Той беше вечно обиден, но мисля, че все пак я обичаше. Затова тя можеше да го уязви толкова лесно. Наистина я обичаше. Трябва да я познавате, за да го разберете. Тя беше красива, но не в това беше работата. Тя беше, беше, абсолютно завладяваща. Мога да ви разкажа доста неща за нея и младите мъже, но не искам да говоря за това. Те седяха с часове на масата след вечеря, Мери Бет. Съдя Макинтайер и Жулиен, както и разбира се Клей Мейфер, докато беше там. Никога не съм виждал хора, които толкова да обичат да си говорят след вечеря. Жулиен можеше да изпие половин бутилка бренди. Малката стела заспиваше в скута му. О, стела с красивите кадрици, скъпата красива стела и красивата малка Бел. Тя постоянно се разхождаше насам-натам с куклата си. И милата мили, така я наричаха, но по-късно престанаха. Тя беше по-малка от Бел но като че я надзираваше. Беше трудно да разбереш Бел. Отначало си мислиш, че е сладурче, истинско ангелче. В къщата често идваха и много братовчеди. И синът на Жулиен, Гарланд, често се отбиваше след училище. Ами Кортланд, наистина харесвах Кортланд. По едно време се говореше, че ще се жени за мили, но тя му беше първа братовчетка, защото бе дъщеря на Реми, а по това време такива бракове вече не се приемаха добре. Мили така, и не се омъжи. Тъжна история. Съдия Макинтайер обаче беше от онези ирландци, които наистина не могат да търпят да са около жена си, ако разбирате какво искам да кажа. Имаше нужда от мъжка компания да пие, да спори, но не и от компанията на Жулиен. Търсеше мъже като него самия, пиячи, ирландци с груп език. Прекарваше много време в клуба си в центъра, но често ходеше и в долнопробните кръчми по магазин Стрит. А когато си беше у дома, винаги вдигаше много шум. Въпреки всичко, беше добър съдия. Винаги пиеше след работа, защото се прибираше доста рано от съда. Тъй, че имаше доста време и до 10 часа се отрязваше напълно. После излизаше да скита, а към полунощ Жулиен казваше: Ричард, мисля, че е време да го потърсиш. Жулиен се отнасяше спокойно към всички. Намираше съдия Макинтайер за забавен. Смееше се на всичко, което той казваше. Съдия Макинтайер не спираше да говори за Ирландия за политическата ситуация там, а Жулиен го изчакваше да свърши и казваше жизнерадостно, си скрица в очите. Изобщо не ми пука, дори и да се избият помежду си. Съдия Макинтайр направо побесняваше. Мери Бет се смееше, клаташе глава и риташе Жулиен под масата. През последните години съдията съвсем се пропи. Не разбирам дори как живя толкова дълго. Умря чак през 1925, три месеца след смъртта на Мери Бет. Казаха, че си отишъл от пневмония. Невмония, глупости. Намериха го в канавката. Беше бъдни вечер и бе толкова студено, че чак тръбите замръзваха. Невмония. Чух, че когато мери Бет умирала, толкова я боляло, че и дали почти смъртоносна доза морфин. Тя лежала там в безсъзнание, а той дошъл пиян, събудил я и казал: Мери Бет, имам нужда от теб. Горкият пиян глупак, а тя му отвърнала. Ела, Данил, Легни до мен, Данил а като си помислите само колко я е боляло. Стела ми каза това, когато я видях за последно. След това съм ходил там само веднъж, на погребението на Стела. Видях я да лежи в ковчега. Луниган бяха направили чудеса да скрият раната. Боже, толкова беше красива. Бяха се събрали всички Мейфер. Но когато за последно я видях жива, тя ми каза някои неща за Карлота. Колко студена била тя смери бед през тези последни месеци, направо ще ви се изправят косите. Представете си, само дъщеря, да се отнася така към умиращата си майка. Но Мери Бет не обръщала внимание на това. Просто си лежала и се мъчила почти в безсъзнание. Стела каза, че дори не знаела къде се намира. Понякога говорела на глас на Жулиен, сякаш го виждала в стаята. А Стела, разбира се, стояла до нея денем и нощем. Колко я обичаше само Мери Бет. Мери Бет ми каза веднъж, че може да върже всичките си други деца в чувал и да ги хвърли в Мисисипи интересуваше се единствено от стела. Шегуваше се, разбира се, никога не се отнасяше зле към децата си. Помня как с часове четеше на малкия Лайанал, как му помагаше с уроците. Наемаше за него най-добрите учители, когато той не искаше да ходи на училище. Никой от децата не се справяше добре в училище, освен Карлота естествено. Стела беше изключена от три различни училища. Единствено Карлота се справяше добре и това доста й помогна. Но за какво говорех? О, да, Понякога усещах, че нямам място в тази къща. Е, така или иначе, излязох. Отидох във Френския квартал. Тогава беше времето на Сторивил, когато проституцията тук беше легална и Жулиен ме водеше в бялата огледална зала на Лулу, както и на други модни места, и не се интересуваше дали ходя и сам. Онази вечер тръгнах точно натам. Жулиен нямаше нищо против. Беше се оттеглил в спалнята на третия етаж с книгите си, горещия шоколад и своя грамофон Виктрола. Освен това, знаеше, че само гледам. И така, аз вървях из квартала, покрай малките къщи. Нали знаете, публичните домове. А момичетата стояха на прага и ме канеха да вляза. Аз, разбира се, нямах никакво намерение да го правя. Тогава погледът ми се спря на красив млад мъж, много красив мъж. Стоеше на една от уличките по-долу с кръстени ръце, облегнат на стената на къщата. Гледаше ме, каза ми, добър вечер, Ричард. И аз веднага разпознах гласа му с особения френски акцент. Беше гласът на Жулиен. Това беше Жулиен, само че беше едва на 20 и няколко години. Честно ви казвам, никога не съм се плашил така. За малко да изкрещя. Беше по-лошо, отколкото да видиш призрак. Тогава той изчезна, просто така, стопи се във въздуха. Веднага хванах такси и се върнах в къщата на първа улица. Жулиен ми отвори вратата. Беше с халат и пушеше противната си лула. Смееше се. Нали ти казах, че ми се ще някога да ти покажа как изглеждах на 20 години? Каза ми. Не спираше да се смее. Помня, че го последвах в салона. Салонът тогава беше прекрасен, нямаше нищо общо с начина, по който изглежда сега, трябваше да го видите. С прекрасни френски мебели, повечето в стил Луи, 16-то римско, които Жулиен лично бе купил в Европа, когато ходи там с Мери Бет. Бяха толкова леки, толкова елегантни, голяма красота. Сегашните мебели в стил арт-деко са купени от стела. Смяташе, че е голяма работа навсякъде да има палми в секси. Единственото свясно нещо там е онова пиано Бюзендорфер. Когато отидох за погребението й, салонът изглеждаше абсолютно нелепо. Нали знаете, че поклонението беше там? Не я отнесоха в ритуалната зала. Тя лежеше в предната стая, там където бе застреляна. Знаете ли това? Постоянно се оглеждах. Чудех се къде точно се е случило. Всички останали правеха същото. Лайанъл вече беше арестуван, разбира се. О, не можех да повярвам, че Лаянал, това сладко, красиво момче, може да направи такова нещо. Двамата с тела бяха неразделни. Но за какво ви говорех? О, да, за онази невероятна нощ. Току-що бях видял младия Жулиен в центъра, красивия млад Жулиен, който ми заговори с френски си акцент. А после той си беше от дома, стария Джулиен, в салона, седеше на дивана с протегнати напред крака и каза: О, Ричард, мога да ти кажа толкова много неща, да ти покажа толкова много неща, но съм вече стар. Пък, и какъв е смисълът? Една от прекрасните утехи на староста е, че вече нямаш нужда да бъдеш разбиран. Заедно с утвърдяването на артериите, идва и нещо като примирение. Казах му Жулиен: още не съм на себе си. Настоявам да ми кажеш как го направи. Той не ми отговори. Сякаш не бях там. Взираше се в огъня. През зимата винаги палеше и двете камини в салона. Нали знаете, едната е по-малка от другата? Малко по-късно той сякаш се събуди от унеса си и ми напомни, че пише историята на живота си. Може би щял да ми позволи да я прочета след смъртта му. Не бил сигурен. Радвах се на живота, каза той. Вероятно човек не бива да се наслаждава на живота си толкова много. О, на този свят има толкова много нещастие, а аз си прекарвах наистина великолепно. Изглеждане честно, нали, трябваше да направя повече за другите, много повече. Трябваше да бъда по-изобретателен. Описал съм всичко в книгата си. Можеш да я прочетеш по-късно. Неведнъж бе споменавал, че пише автобиографията си. Наистина бе имал интересен живот. Роден е доста преди гражданската война, бе видял много неща. Често яздахме двамата изграда, през парка от Юбон, разговаряхме за дните, когато на тази земя е имало плантация. Разказваше ми как се качвал на парахода от Ривърбент. Разказваше ми за старата опера и за баловете на квартиронките. Не спираше да говори. Трябваше да запише всичко това. Той говореше за тия неща и на малкия Лайанал и на Стела, а те го слушаха захласнати. Взимаше ги в каретата с нас, показваше им разни места из Френския квартал, разказваше им прекрасни истории. Наистина исках да прочета описанието на живота му. Помня, че няколко пъти го сварвах да пише нещо в библиотеката, казваше, че е автобиографията му. Пишеше на ръка, въпреки, че имаше пишеща машина и децата изобщо не му пречеха. Лайанъл си четеше до огъня, стела си играеше с куклата на дивана, а той си пишеше. Но знаете ли какво стана? След смъртта му нямаше никаква автобиография. Мери Бет ми каза. Помолих я да видя какво е написал, а тя съвсем безцеремонно ми заяви, че няма нищо такова. Не ми позволи дори да се докосна до писалището му. Заключи библиотеката. Мразех я заради това, определено я мразех. И го направи така безцеремонно. Можеше да убеди всеки, че казва истината, толкова уверена изглеждаше. Но аз бях видял този ръкопис. Е, тя все пак ми даде нещо негово и винаги ще й бъда благодарен. Тогава Леоелин извади красив пръстен с камък и ми го показа. Отбелязах, че е прекрасен и добавих, че съм любопитен за времето, което са прекарвали в Сторивил. Какво е било да ходи там с Жулиен? Отговорът му беше доста дълъг. О, Жулиен обичаше Сторивил, наистина. А жените в бялата огледална зала на Лулу го обожаваха. Обслужваха го като крал, но навсякъде беше така. Много неща се случиха там, обаче не обичам да говоря за това. Не, че го ревнувах. Просто за мен, момчето от севера, всичко това бе доста шокиращо. Засмя се, но все пак ще разберете по-добре какво имам предвид, ако ви разкажа. Беше зима, когато Жулиен ме заведе там за първи път. Кочияшът му ни докара до предната врата на един от най-добрите домове. По това време в него свиреше някакъв пианист, вече не си спомням кой точно, може би Мануел Перес или Джели Рол Мортън. Никога не съм бил фен на джаза и ръктайма, но Жулиен ги обичаше, направо беше влюбен в този пианист, наричаха го професора. Седяхме в салона и слушахме, Пиехме шампанско, доста добро шампанско. Момичетата, разбира се, дойдоха с безвкусните си дрешки и нелепи титли. Едната беше Дукеса, другата графиня. Опитваха се да съблъзнят Жулиен, той беше неустоим за тях. Накрая Жулиен избра една, по-възрастна жена, доста обикновена. Това ме очуди. Той каза, че ще се качим тримата горе. Разбира се, аз не исках да бъда с нея. Нищо не можеше да ме накара да бъда с нея, но Жулиен се усмихна и каза, че само ще гледам и ще се уча. Много типично за него. И какво мислите се случи в спалнята? Там не беше само възрастната жена, а и двете и дъщери, едната на 9, а другата на 11. Те уж помагаха в подготовката. Преглеждаха Жулиен да се изразя по-деликатно, за да се уверят, че той няма. Нали се сещате? После започнаха да го мият. Казвам ви, бях направо втрещен, докато гледах тези деца да извършват толкова интимни процедури. А когато Жулиен си легна с майка им, двете момиченца останаха в леглото. Бяха много хубави, едното тъмнокосо, а другото с руси кадрици. Носеха къси камизолки и черни чорапи. Бяха много съблазнителни, дори за мен. Малките им гърдички се очертаваха през камизолките. Бяха още съвсем неразвити. Не зная защо това ми се стори така преластително. Те седнаха до високата резбована табла на леглото. Сигурно се сещате, имаше ги едно време, тези фабрични легла, високи до тавана, с балдахин и корона. Двете момичета целуваха Жулиен като ангели, докато той, докато той, оправяше майка им, ако мога така да се изразя. Никога няма да забравя тези деца и колко естествено ми се стори всичко, колко естествено беше за Жулиен. Разбира се, той вършеше всичко това толкова грациозно, друг едва ли би могъл да се държи като него в такава ситуация. Сякаш беше Дарий, царят на Персия, в своя харем. У него не се долавеше никакво смущение, никаква грубост. След това пи шампанско с тях, дори малките пиха. Майката се опита да съблазни и мен, но аз веднага я отрязах. Жулиен сигурно щеше да остане там цялата нощ, ако не го бях помолил да си тръгваме. Учеше момичетата на ново стихотворение. Явно всеки път им казваше по едно стихотворение, те цитираха три или четири от предишни уроци. Едното беше сонет на Шекспир, а новото беше от Елизабет Барет Браунинг. Нямах търпение да се махна от това място. По пътя към дома направо му се развиках. Жулиен, каквито и да сме, ние сме възрастни хора. Та това бяха още деца. Той си остана невъзмутим, както винаги. Стига, Ричард, не бъди глупак. Това бяха така наречените лесни деца. Те са родени в публичен дом. И ще прекарат целия си живот по този начин. Не им направих нищо лошо. И ако аз не бях избрал майка им тази вечер, някой друг щеше да бъде и с нея, а после и с тях. Но ще ти кажа какво ме поразява във всичко това. Това, че животът все пак устоява, независимо от обстоятелствата. Разбира се, това е мизерно съществуване. Но как и иначе, все пак тези деца са намерили начин да живеят, да дишат, да се радват. Те се смеят и са изпълнени с любопитство и нежност. Те са се приспособили. Мисля, че това е точната дума. Те са се приспособили и посягат към звездите по свой собствен начин. Това е изумителното за мен. Те са като дивите цветя, които растат в пролуките по паважа, устремени към Слънцето, без значение колко крака ги тъпчат. Спорих повече с него, но си спомням, че той продължи да говори. Каза, че във всеки град има деца, които са дори по-нещастни от тези. Разбира се, това не оправдаваше постъпката му. Знаех, че ходи често в Сторивил, без да ме взима със себе си. Но ще ви кажа нещо още по-странно. Тук той се поколеба. Имаше нужда от малко подбутване, той често взимаше Мери Бет със себе си. Водеше я в бялата зала на Лулу и Фарлингтън. Тогава Мери Бет се обличаше като мъж. Не веднъж съм ги виждал да излизат така заедно. Ако бяхте видели Мери Бет, щяхте да разберете. Тя изобщо не беше грозна жена, но съвсем не можеше да мине за деликатна беше висока, със здраво телосложение, с доста едри черти. Обличаше някой от костюмите на съпруга си и изглеждаше като много хубав мъж. Връзваше дългата си коса и я скриваше под шапката, носеше шал на врата, понякога и слънчеви очила, въпреки, че не съм сигурен защо. Помня, че това се случи поне пет пъти. После ги чух да говорят как я заблудила всички. Съдия Макинтайър понякога ходеше с тях, но ми се струва, че те не искаха да го взимат със себе си. Веднъж Жулиен ми каза, че точно така съдия Макинтайър се е оженил за Мери Бет. Запознали се в Сторивил две години преди моето пристигане. Тогава той още не бил съдия, а просто Даниел Макинтайр. Срещнал Мери Бет там и цяла нощ играл билярд с нея и Жулиен. Чак до сутринта не разбрал, че тя е жена, а когато все пак се усетил, не искал да я пусне да си тръгне. Жулиен ми разказа това. Слезли в квартала само да се поразходят и да послушат рази дази спазм Бенд. Сигурно сте чували за тях, бяха добри, наистина добри. Понякога Жулиен и Мери Бет, която при тези екскурзии се подвизаваше под името Жул, отиваха във Вили Пияца. Точно там срещнали Даниел Макинтайр. След това обикаляли заедно да търсят добър билярд, защото Мери Бет беше много умела в тази игра. Както и да е, вече се съмвало, когато решили да се прибърат. Съдия МакИнтайер бил поговорил доста с Жулиен по бизнес въпроси, защото по това време. Той бил още адвокат. За това се разбрали да се срещнат за обяд в града. А Жулиен щял да се опита да му помогне да постъпи в някоя фирма. И точно тогава, когато съдията прегърнал здраво Жул за сбогом, Мери Бет свалила меката шапка и разпуснала черната си коса. Казала му, че е жена и той едва не е умрял на място. Мисля, че още в този миг се е влюбил в нея. Аз пристигнах година след женитбата им. Госпожица Карлота вече се беше родила, Лайенъл щеше да се появи след 10 месеца, а година и половина по-късно, Стела, най-хубавата от тримата. Да ви кажа, съдия Макинтайр до края си остана влюбен в Мери Бет. Това му беше проблемът. Последната година, която прекарах в онази къща, беше 1913 и разбира се, той вече бе съдия от 8 години, благодарение на връзките на Жулиен. Уверявам ви, тогава беше също толкова силно влюбен в жена си както и в началото. Тя също бе влюбена в него по свой собствен начин. Не мисля, че би го търпяла, ако не го обичаше. Е, разбира се, имаше и доста млади мъже. Хората говореха за тях. Нали знаете конярчетата, момчетата, които разнасяха писмата, всичките изглеждаха добре. Често можеше да ги видиш как страхливо се измъкват по стълбата към задния вход. Но тя обичаше седя Макинтайър наистина. Ще ви кажа и още нещо. Не мисля, че той се досещаше вечно беше пиян, а Мери Бет приемаше това, както и всичко останало, съвсем спокойно. Тя беше най-спокойният човек, когато съм познавал. Нищо не можеше да я смути, поне не за дълго. Към хората, които й противоречаха, не проявяваше почти никакво търпение, но не искаше да си създава врагове. Никога не воюваше, нито пък се опитваше да налага волята си. Винаги ме е удивлявал начинът, по който се отнасяше с Карлота. Тя напусна къщата, когато стана на 13. Това дете беше същинска вещица. Искаше да се махне, да иде някъде в пансион. Мери Бет се опитваше да я убеди да не го прави, но тя беше решила. Затова майка и накрая я пусна. Мери Бет лесно ставаше безразлична към хората. Така че може да се каже, че стана напълно безразлична към Карлота. Това бе част от студенината й, предполагам, която можеше да е напълно владяваща. Когато Жулиен умря, тя заключи библиотеката и спалнята на третия етаж, за да не мога да влизам там. Никога няма да го забравя. И това без никакво вълнение. Ричард, иди в кухнята да пиеш кафе, а после си събери багажа. Каза тя, сякаш говореше на малко дете. За нула време ми купи къща в града. Искам да кажа, че Жулиен още не беше погребан, когато тя бе купила тази къща и аз се преместих. Разбира се, купи я с неговите пари. Но не, тя никога не показваше емоция. Освен когато и казах, че жулиен е мъртъв. Тогава се развълнува. Всъщност направо обезумя, но само за малко, когато го видя, като че нещо в нея прещрака и започна да оправя завивките и дрехите му. Така и не я видях да пророни и една сълза. Ще ви кажа нещо и за погребението на жулиен. Мери бет се държа странно. И този път, поклонението беше в предната стая, разбира се, ковчегът беше отворен. Жулиен беше красив труп бяха се събрали всички мейфер от Луизиана. Няколко пресечки около първа и чеснат бяха изпълнени с каретите и автомобилите им. Помня, че валеше същински порой. Струваше ми се, че никога няма да спре. Пелената на дъжда се спускаше като було около къщата. Но главното не беше това. Те остроиха бдение до ковчега, но не типичното ирландско бдение, защото опечелените вдигаха доста шум, имаше вино, храна, а съдията естествено се напи, по едно време, пред всички тези хора в стаята и в коридора, както и в трапезарията, и в библиотеката, на стълбите Мери Бет просто премести един стол с висока облегалка до ковчега, седна, стисна безжизнената ръка на Жулиен и като че задряма, там на стола, с килната на една страна глава, без да го пуска, докато братовчедите се изреждаха да го видят и да коленичат на молитвения стол и прочее. Беше много нежно. Колкото и да бях ревнувал от нея до тогава, в този миг я обикнах. Ще ми се аз да го бях сторил. Жулиен наистина изглеждаше прекрасно в ковчега. Трябваше да видите всички онези дари в гробище лафаят на следващия ден. Казвам ви, когато спуснаха ковчега в гробницата, сякаш аз самият умрях. В същия този момент Мери Бет дойде при мен и ме прегърна през рамо, така че ясно я чух как прошепна. О, ревоир звезда, мой скъпи Жулиен! Направи го заради мен. Знам го. Направи го заради мен. Това бе най-сърдечното нещо, което бе правила някога. Но чак до деня на смъртта си отричаше да има написана някаква автобиография. Звезда до виждане Фере. Бележка на редактора. Тук го прекъснах и го попитах дали Карлота е плакала на погребението. Всъщност не. Даже не си спомням да съм я виждал там. Тя беше толкова ужасно дете. Толкова лишено от чувство за хумор и така противопоставящо се на всички. Мери Бет се отнасяше съвсем спокойно към нея, но Жулиен много се разстройваше. Мери Бет постоянно го успокояваше. Той ми каза веднъж, че Карлота ще пропилее живота си, също както неговата сестра Катерин. На някои хора не им харесва да живеят, каза ми той. Не е ли странно? Те просто не могат да понасят живота и го възприемат като някаква ужасна болест. Засмя се, често се сещам за тези думи. Жулиен обичаше живота. Наистина. Той бе първият в семейството, който купи автомобил. Беше штуц Беркет, направо невероятно. И двамата се возихме с него из цял Нью Орлиенс. Много му харесваше. Сядаше на предната седалка до мен. Аз карах, разбира се. Увиваше се с едно одеяло, слагаше си защитни очила и не спираше да се смее и да се радва на пътуването. Особено когато трябваше да сляза, за да завъртя манивелата. Беше забавно наистина. И Стела обичаше колата. Ще ми се сега този автомобил да беше при мен. Мери Бет се опита да ми го даде, но аз отказах. Сигурно не исках да поемам отговорността за него. Трябваше да го взема. После Мери Бет даде колата на един от любовниците си, някакъв млад ирландец, когато бе наела за кочияш. Доколкото си спомням, той и хабер си нямаше от коне. Струва ми се, че по-късно стана полицай. Та тя даде колата на него. Зная го, защото го видях веднъж и разговаряхме, тогава ми каза. Разбира се, той не продума нищо против Мери Бет пред мен. Беше достатъчно умен. Но сигурно си представяте, защо една дама може да подари подобна кола. Наистина някои от нещата, които правеше, просто вбесяваха цялата рода. Но не смееха да й кажат нищо. Тя винаги постъпваше така. Вършеше най-невероятни неща. Сякаш бяха нещо съвсем нормално. Въпреки цялата си студенина, и тя обичаше живота не по-малко от Жулиен. Наистина го обичаше. Да, Жулиен обичаше живота. Всъщност той така и не остаря. Веднъж ми разказа какво са вършили с Катерин в годините преди войната. И с нея са погаждали същите номера, като смери бед по-късно. Само дето по това време още е нямало сторивил, отивали на Галатин Стрит в най-долнопробните крайбрежни кръчми. Катерин се обличала като млад моряк и си слагала бандаж на главата, за да прикрие косата си. Беше прекрасна, казваше Жулиен. Трябваше да я видиш. Но онзи дар си монахания съсипа. Тя му продаде душата си. Казвам ти, Ричард, ако някога решиш да продаваш душата си, не я продавай на друго човешко същество. Това е доста лоша сделка. Жулиен каза и много други странни неща. Разбира се, тогава Катерин вече се бе превърнала в съсухрена, откачена старица. Напълно луда. Точно от ония смахнати, които не спират да повтарят едно и също и късат нервите на хората. Тя сядаше на пейка в задната част на градината и започваше да говори на мъртвия си съпруг Дарси това отвръщаваше Жулиен. На божността и също му беше противна. Мисля, че Катерин имаше някакво влияние върху малката Карлота, но не съм сигурен в това. Двете винаги ходеха на службите в катедралния храм. Спомням си, че веднъж между Жулиен и Карлота се разрази ужасен скандал, но така и не разбрах за какво. Жулиен бе толкова предразполагащ, не беше трудно да го харесаш. Това дете обаче не можеше да го понася. Карлота просто не можеше да търпи да е близо до него не спираха да си крещят зад затворените врати на библиотеката. Караха се на френски, така че не разбирах и дума. Накрая Жулиен изкочи навън и хукна нагоре по стълбите. В очите му имаше сълзи. На лицето му имаше някаква дръскотина и той я притискаше с кърпичка. Мисля, че онова малко чудовище наистина го беше нападнало. Никога след това не го видях да плаче. А тази кошмарна Карлота бе най-студеното и зло малко създание на света. Тя просто стоеше и го гледаше как се качва по стълбите, а после каза, че ще излезе на предните стълби, за да чака баща си да се върне. Мери Бет беше там и отвърна: Е, май ще ти се наложи да почакаш доста дълго, защото баща ти в момента е пиян в клуба и няма да го качат на каретата преди 10. Така че по-добре си облечи палто, преди да излезеш. И не го каза с злоба, а съвсем нормално, както казваше всичко, но трябваше да видите как я гледаше Карлота. Мисля, че тя обвиняваше майка си за пиенето на баща си, но ако е така, значи просто е била малка глупачка. Мъж като Даниел Макинтайр щеше да е пияница, без значение за кого е женен, за светата Дева или за блудницата от Вавилон. Изобщо няма значение. Той сам ми каза, че баща му умрял от пиене, дядо му също, и двамата доживели едва до 48. Страхуваше се, че и той ще умре на 48. Не знам как успя да мине тая възраст. Нали знаете, семейството му имаше пари? Много пари. Ако питате мен, Мери Бет успя да го поддържа толкова дълго, но Карлота така и не проумя това, нито за миг. Мисля, че Лаянал го разбираше, Стела също. Те обичаха и двамата си родители, или поне така ми се струваше. Може би Лаянал от време на време се срамуваше от баща си, но той си беше добро дете, послушно дете. А Стела обожаваше и майка си, и баща си. О, този Жулиен помня, че направи нещо невероятно през последната си година. Заведе Лайанъл и стела във Френския квартал, в така наречените неприлични домове. Те бяха едва 10-11 годишни, още съвсем деца. Пък и знаете ли какво? Не мисля, че го правеше за първи път. Просто тогава не можа да скрие от мен тази лудост. Стела беше облечена като малък юнга и изглеждаше много сладка. Цяла вечер обикаляли квартала, той им показвал различни клубове, въпреки че, разбира се, не ги водел вътре. Дори Жулиен не бе способен на такова нещо, предполагам. Но съм сигурен, че бяха пили. Събудих се, когато се прибираха. Лаянал бе тих, той винаги бе тих. Но Стела бе особено воодушевена от видяното в онези бардаци от жените по улицата. Двамата с нея седнахме на стълбите и дълго разговаряхме шепнешком, след като Лайанъл помогна на Жулиен да се качи на третия етаж и да си легне. После слязохме в кухнята и си отворихме бутилка шампанско. Тя каза, че вече е достатъчно голяма за няколко питиета и разбира се, не искаше да ме послуша. Пък и кой бях аз да я спра. Накрая тримата с Лайанал, танцувахме в задния вътрешен двор до зазоряване. Стелла танцуваше някакъв рактайм, който бе видяла в града. Каза, че Жулиен ще ги заведе в Европа, за да видят целия свят. Но разбира се, това не стана. Мисля, че те не знаеха колко стар е всъщност Жулиен нито пък аз го знаех тогава. Когато видях на надгробния му камък годината 1828, бях направо шокиран. В този миг много неща ми станаха ясни. Нищо чудно, че можеше да вижда бъдещето. Все пак бе живял цял век. Стела трябваше да живее по-дълго, наистина трябваше. Тя ми каза нещо, което така и не можах да забравя. Беше доста след смъртта на Жулиен. Обядвахме заедно в двора на двете сестри. Тогава тя вече бе родила Анта и разбира се, изобщо не си направи труда да се омъжи, нито пък да каже кой е бащата. Беше страхотна история. Всички само за това приказваха. Но за какво ви говорех? А да, обядвахме и тя ми каза, че ще доживее дълбока старост като Жулиен. Заяви, че Жулиен и го казал, като и гледал на ръка. Щяла да има дълъг живот. И като си помисля, само че бе застреляна от лаянал, когато още нямаше и 30 години. Господи Боже! А знаете ли, че Карлота го накара? Люелин вече говореше почти несвързано. Аз настоях да продължи за Карлота и стрелбата, но той не каза нищо повече по този въпрос. Цялата тази история, като че започна да го плаши. Той се върна на Жулиеновата автобиография и колко много я бил искал. И какво не би дал да може някой ден да влезе в онази къща и да докосне ръкописа, ако още бил в библиотеката. Но откакто Карлота била там, нямал такъв шанс. Знаете ли, че горе има складови помещения, точно под покрива, в предната част на къщата? Не се виждат от улицата заради полегатия покрив, но там били съндъците на Жулиен. Обзалагам се, че там е сложила автобиографията му. Не си е направила труда да я изгори. Не имери бед. Тя просто не искаше ръкописът да попадне в моите ръце. Но кой знае какво е направила отвратителната Карлота с тези неща? Не исках да изпусна възможността. Затова го попитах дали някога е виждал нещо странно в къщата. Нещо свръхестествено. Разбира се, като се изключат привиденията, които Жулиен е предизвиквал, това беше нещо като подвеждащ въпрос, който се опитвах да избегна, но бях прекарал с него часове и той не бе отворил дума за това, освен за странните случки с Жулиен. А аз търсех нещо повече. Реакцията му на въпроса ми беше много силна. О, това беше кошмарно, ужасно. Не съм го казвал на никого. Пък и може да е само плод на въображението ми. И той отново замълча. Помогнах му да се качи в апартамента си над книжарницата на Чартрес Стрит. Той постоянно повтаряше, че Жулиен му е оставил парите за тази сграда, както и за книжарницата. Жулиен знаел, че той обича поезия и музика и искрено презира работата си като секретар. Искал да го освободи и намерил начин да го направи. Но единствената книга, която Ричард искал, била онази, която разказвала живота на Жулиен. Никога не съм взимал толкова дълго и задълбочено интервю. Когато след няколко дни се опитах да поговоря отново с Люелин, той беше много любезен, но предпазлив. Извини се, че е пил толкова много и че се е разприказвал така. И все пак му било приятно. Не успях да го накарам да обядва с мен отново, нито да поговорим пак за Жулиен Мейфер. След това на няколко пъти се отбивах в магазина му. Разпитвах го за различни членове на семейството, но така и не успях да си върна доверието му. Веднъж го попитах отново дали смята, че къщата на първа улица е обитавана от призраци, защото има много слухове за това. На лицето му се върна онова странно изражение, което бях видял при първия ни разговор. Той извърна поглед, очите му се разшириха и потрепери. Не зная. Може да е било нещо като призрак. Не обичам да мисля за тия неща. Винаги съм смятал, че чувството ми за вина ме е накарало да си го въобразя. Когато настоях да ми каже, той отвърна, че семейство Мейфър са много странни хора. Не ми се иска да влизам в конфликт с тях. Онази Карлота е чудовище. Истинско чудовище. Явно се чувстваше доста неудобно. Попитах го дали някога му е създавала проблеми, а той отговори с презрение, че тя създава проблеми на всички. Изглеждаше някак разсеян, угрижен. И тогава каза най-странното нещо, което аз побързах да запиша, щом се върнах в хотела. Каза, че никога не е вярвал в живота след смъртта, но когато мислил за Жулиен, бил убеден, че той все още съществува някъде. Знам, че ме мислите за откачен или нещо подобно, каза той. Но мога да се закълна, че това е истина. В нощта след първата ни среща, аз сънувах Жулиен и той ми каза много неща. Когато се събудих, не можех да си спомня ясно съня. Но усещах, че Жулиен не иска ние с вас да разговаряме повече. Дори не ми се иска да ви казвам това сега, но просто. Смятам, че ви го дължа. Казах, че му вярвам. Той отвърна, че Жулиен в съня му не бил Жулиен от спомените му. Нещо в него определено се било променило. Изглеждаше по-мъдър, по-мил, точно каквито си представяме, че стават хората, когато отидат в отвъдното. И не изглеждаше стар, но не беше и млад. Никога няма да забравя този сън. Беше, абсолютно реален, мога да се закълна, че той стоеше до леглото ми. Помня какво ми каза. Каза, че някои неща са предопределени, но все пак могат да бъдат избегнати. Какви неща, попитах аз. Той поклати глава. Не каза нищо по този въпрос, колкото и да го притисках. Призна, че не усетил упрек от страна на Жулиен за нашия разговор. Но това, че му се явил в съня му, го карало да се чувства някак нелоялен. Дори не можах да го накарам да повтори историята при следващата ни среща. За последно го видях в края на август през 59-та година. Изглеждаше доста болен. Остата и лявата му ръка трепереха силно, речта му бе вече завалена и трудно разбирах думите му. Казах му съвсем откровено, че онова, което ми е разказал за Жулиен, е много важно за мен, че все още се интересувам от историята на семейство Мейфер. Отначало ми се стори, че не си спомня за мен, нито за случилото се, толкова разсеян изглеждаше. Но после като че ме позна и се развълнува. Елате с мен отзад, каза той и когато се опита да стане от бюрото, аз му подадох ръка. Едва се държеше на крека. Минахме през врата, закрита с прашна завеса и влязохме в малък склад. Той се спря и като че се втренчи в нещо, което не можех да видя. И смя се някак странно и направи презрителен жест с ръка. После отвори една кутия с треперещите си ръце и извади пакет с фотографии. Всички бяха на Жулиен. Даде ми ги, като че искаше да ми каже нещо, но не намираше думи. Не знаете колко много значи това за мен, казах аз. Зная, отвърна той. Точно за това ви ги давам. Вие сте единственият човек, който успя да разбере Жулиен. Изведнъж се натъжих, много се натъжих. Бях ли разбрал наистина? Предполагам, че да. Благодарение на него Жулиен Мейфер бе добил плът за мен и аз го намирах невероятен. Животът ми можеше да е различен, ако не бях срещнал Жулиен. Никой след това не можеше да се мери с него. А после и този магазин, аз се отеглих в него и всъщност не успях да направя кой знае какво. Той като че се отърси от тези мисли и се усмихна. Зададох му няколко въпроса, но той не им обърна внимание. Накрая обаче един от тях го заинтригува. Страда ли Жулиен при смъртта си? попитах аз. Той се замисли, после поклати глава. Не, всъщност не. Наистина не му харесваше да е парализиран. Как иначе? Но обичаше книгите. Четях му през цялото време. Той умря рано сутринта. Знам го, защото бях с него до два часа, а после загасих осветлението и слязох долу. Някъде към шест ме събуди бурята. Валеше толкова силно, че водата се процеждаше през парвазите на прозорците. Клоните на брястовете отвън пръщяха силно. Веднага изтичах горе да видя Жулиен. Леглото му беше точно до прозореца. И знаете ли какво? Той някак бе успял да се надигне и да отвори прозореца. Когато влязох, беше вече мъртъв, протегнат към перваза, с затворени очи. Изглеждаше толкова умиротворен, сякаш бе искал да поеме глътка свеж въздух, и когато я е вдишал, е паднал мъртъв, беше като заспал. Сцената щеше да изглежда съвсем мирна, ако не беше бурята, защото дъждът се лееше върху Жулиен, а вятърът навяваше листа в стаята. След това казаха, че е получил масивен инсулт. Не успяха да разберат как е успял да отвори прозореца. Аз не казах нищо, но знаете ли, стори ми се. Да, поощрих глас. Той сви леко рамене и продължи. Сега говореше съвсем завалено. Мери Бет направо обезумя, когато и съобщих. Тя го издърпа от прозореца и го сложи на възглавницата. Дори го плесна и изкрещя. Събуди се, Жулиен. Жулиен, не ме оставяй. Много трудно затворих прозореца. Едното стъкло падна. Беше ужасно. Тогава дойде и отвратителната Карлота. Всички дойдоха да целунат Жулиен, да се сбогуват с него, а милата Мили, дъщерята на Реми, ни помогна да оправим леглото. Но ужасната Карлота изобщо не се приближи до него. Нито ни помогна. Стоеше на стълбишната площадка с сключени ръце, като монахиня, и просто се взираше през вратата. Абел, скъпоценната Бел, ангелът, тя дойде с куклата си и започна да плаче. Тогава Стела се качи на леглото. Легна до Жулиен и сложи ръка на гърдите му. Бел каза, събуди се, чичу Жулиен. Предполагам, беше чула майка си. А Жулиен, бедният, прекрасният Жулиен, излъчваше такъв покой на края, главата му лежеше на възглавницата, очите му бяха затворени. Люелин се усмихна и поклати глава. После започна да се смее тихо, сякаш си спомни нещо, което събуди в него огромна нежност. Изрече някакви думи, но не можах да разбера какви. После прочисти смъка гърлото си и каза. Тази стела. Всички обичаха стела. Всички, освен Карлота. Карлота не я обичаше. Гласът му изневери. Отново му зададох някакъв насочващ въпрос от онези, които бях решил да не задавам. Попитах го пак за призрака. Казах, че много хора твърдят, че къщата е обитавана от призраци. Струва ми се, че ако беше така, вие щяхте да знаете, добавих. Не знам дали ме разбра. Отиде до бюрото си и седна. И так му, когато си помислих, че е забравил напълно за мен, той каза, че наистина е имало нещо в онази къща, но не може да обясни какво. Имаше нещо. Каза той и на лицето му отново се изписа познатото отвращение. И мога да се закълна, че всички знаеха за него. Понякога беше просто някакво усещане. Усещане, че някой те наблюдава. А имаше ли и друго? Настояха аз, защото бях млад, безжалостен и изпълнен с любопитство. А и не знаех още какво е да си стар. Казах на Жулиен за това, рече той. Казах му, че той е при нас, в стаята, че не сме сами, че Тони гледа. Но той само се засмя, както винаги. Каза ми да не бъда толкова стеснителен. Но аз мога да се закълна, че то беше там. Идваше, когато ние с Жулиен, нали разбирате, когато бяхме заедно. А видяхте ли го? Само веднъж накрая, отвърна той. Добави още нещо, но не можах да го разбера. Когато настоях, само поклати глава и стисна силно устни, както му беше навик. После прошепна. Сигурно съм си го въобразил, но мога да се закълна, че в последните дни на Жулиен, когато той вече беше много болен, онова нещо беше там, определено беше там. Беше в стаята на Жулиен, в леглото му. Той вдигна очи, за да види реакцията ми. Агълчетата на устата му увиснаха надолу и се намръщи. Очите му светеха под гъстите вежди. Ужасно, ужасно нещо, прошепна той, клатейки глава е и потрепери. Видяхте ли го? Той извърна поглед. Зададох му още няколко въпроса, но знаех, че е безполезно. Споменах нещо за това, че останалите са знаели за съществото, но са се престрували, че не знаят. Той ме погледна и рече. Не искаха да знаят, че те знаят. Всички знаеха. Казах на Жулиен, има още някой в къщата, и ти го знаеш. Ти знаеш какво представлява и какво иска, но не искаш да признаеш, че знаеш. А той отвръщаше. Стига, Ричард и впрягаше. Цялата си убедителност, ако мога така да се изразя, за да забравя за случая. А през онази последна седмица, онази ужасна последна седмица, то пак беше там в леглото му. Знаех го. Събудих се на стола и го видях. Наистина го видях. Беше призрак на мъж и правеше любов с Жулиен. О, Господи, каква гледка само! Защото, нали разбирате, аз знаех, че това същество не е реално. Изобщо не е реално. Не можеше да бъде реално. И все пак го виждах. Той се извърна, устата му затрепери още по-силно. Опита се да извади кърпичката от джоба си, но беше твърде непохватен. Не знаех дали трябва да му помогна. Зададох му още въпроси, възможно най-внимателно. Той или не ме чу, или пък не пожела да отговори. Някак се свлече на стола, сякаш щеше да умре от старост всеки момент. После поклати глава и каза, че не може да говори повече. Изглеждаше напълно изтощен. Каза, че вече не остава цял ден в магазина и скоро ще се качи горе. Благодарих му много за снимките и той каза, че се радва, дето съм дошъл, чакал ме, за да ми ги даде. Повече не видях Ричард Люелин. Той умря пет месеца след този разговор в началото на 1960 година. Погребаха го в гробището Лафаят, недалече от Жулиен. Има и други истории за Жулиен, които можем да включим тук. Вероятно, още много могат да бъдат открити. Но това е достатъчно за нашия разказ, затова няма да добавям нищо повече за сега, освен това, че знаем, че Жулиен е имал още един любовник мъж, към когото е бил много силно привързан и той вече бе описан тук, като съдия Даниел Макинтайър, който по-късно се жени за Мери Бет Мейфер. Но на него ще се спрем във връзка с Мери Бет. Поради това, сега трябва да преминем към самата нея, последната голяма вещица Мейфър през 19 тото столетие и единствената жена от рода през този век, която е могла да си съперничи по сила с предшественичките си от 18-ти. Вече бе 2 и 10. Майкъл спря само защото се налагаше. Очите му се затваряха и не му оставаше друго, освен да поспи малко. Остана неподвижен известно време, взираше се в папката, която току-що бе затворил. Стресна го почукване по вратата. «Влез», каза той. Аран влезе тихо. Беше облечен с пижама и ватирана копринена роба, вързана с колан на кръста. «Изглеждаш уморен», каза той. «Трябва да си лягаш». «Да, така е», отвърна Майкъл. «Когато бях млад, можех дълго да стоя буден, като се наливам с кафе, но вече не мога. Очите ми просто се затварят». Облегна се в коженото кресло и зарови в джоба си, извади цигара и я запали. Нуждата от сън вече бе станала огромна. Той затвори очи и почти изпусна запалената цигара. Мери Бет, помисли си той, трябва да прочета и за Мери Бет. Има толкова много въпроси. Аран се настани в едно кресло с странични облегалки за главата. Роа не отменила полета си в полунощ, каза той. Отложила го е за утре. Няма да пристигне в Нью Орлиънс преди следобед. Как разбра? Попита Майкъл сънливо. Но това бе последният въпрос, който сега занимаваше съзнанието му. Дръпна бавно от цигарата и се втренчи в чинията с недоядени сандвичи пред него. Бяха станали на камък. Не бе поискал вечеря. Това е добре, рече той. Ако стана в 6 и веднага започна да чета, ще свърша до вечерта. И тогава ще поговорим, каза Аран. Трябва доста да поговорим, преди да се видиш с нея. Зная. Повярвай ми, зная. Аран, защо по дяволите съм забъркан в това? Защо? Защо виждам този мъж още от дете? Дръпна отново от цигарата. Страхуваш ли се от това привидение? Да, разбира се, отвърна Аран без капка колебание. Майкъл беше изненадан. Значи вярваш във всичко това. И си го виждал с очите си. Аран кимна. Да, виждал съм го. Слава Богу! Всяка дума от тази история придобива за нас значение, което не би разбрал човек, който не го е виждал. Някой, който не знае какво е да видиш такова привидение. Аз вярвах, преди да съм го видял, каза Аран. Мои колеги го бяха виждали. Докладваха за него. И като опитен член на Таламаска, аз приех тези свидетелства. Значи вярваш, че това същество може да убива? Аран се замисли за миг. Виж, вече мога да ти кажа нещо и те моля да го запомниш. Това същество може да навреди на човек, но ще му е дяволски трудно да го направи. Усмихна се. Получи се малко игра на думи. Искам да кажа само, че Лашер убива предимно чрез измама. Разбира се, може да въздейства и на физически обекти. Да мести предмети. Да поваля клони от дърветата, да кара камъните да летят, неща от този сорт. Но той не владее добре тази сила и често е непохватен. Коварството и иллюзиите са най-силните му оръжия. Той е затворил Петир Вана Бел в гробницата, каза Майкъл. Не, Петир е открит заровен в гробницата. Вероятно сам е влязал там в пристъп на лудост, когато вече не е можел да различава иллюзията от действителността. Но защо ще влиза там, след като толкова се е страхувал от? Стига Майкъл. Хората често биват привлечени, неустоимо, именно от това, от което се страхуват най-много. Майкъл не каза нищо. Отново дръпна от цигарата. В ума си виждаше вълната, която се разбива в скалите над Ocean Beach. Спомни си как стоеше там, шалът му се развяваше на вятъра, Пръстите му бяха измръзнали. С две думи. Обади се отново Аран. Никога не надценявай този дух. Той е слаб. Ако не беше, нямаше да има нужда от семейство Мейфер. Майкъл вдигна поглед. Какво? Ако не беше слаб, нямаше да има нужда от семейство Мейфер. Повтори Аран. Той се нуждае от тяхната енергия. И когато напада някого, използва енергията на жертвата си. Тук, що ми напомни нещо, което казах на Ролан. Тя ме попита дали съществата, които съм видял, не са ме накарали да падна от скалите. Казах и, че те не могат да сторят подобно нещо. Че не са толкова силни. Ако бяха достатъчно силни да блъснат човек в морето, сигурно нямаше да имат нужда да се явяват в нечии видение. Нямаше да има нужда да ме товарят с тази жизнено важна мисия. Аран не отговори. Разбираш ли какво искам да кажа? Попита Майкъл. Да, разбирам. Разбирам и смисъла на нейния въпрос. Тя ме попита защо приемам, че те са добри. Бях направо шокиран, но тя каза, че това е съвсем логичен въпрос. Може и така да е. Но аз зная, че те са добри. Майкъл смачка цигарата. Зная, зная, че видях Дебора. И че тя искаше да попреча на този дух на Лашер. Зная го с такава сигурност, както Кой съм аз, например? Помниш ли какво ти е казал Люелин? Прочетох го току-що. Люелин ти е казал, че когато му се е явил в съня, Жулиен е бил различен, бил е по-мъдър, отколкото приживе. Е, такава беше и Дебора в моето видение. Дебора иска да спра това същество, което тя и Сузан са навлекли на света и на своето семейство. И тук стигаме до въпроса, защо Лашер се е явил и на теб. Да, въртим се в кръг. Аран изгаси лампата въгъла и тази на бюрото. Остана да свети само лампата на нощното шкафче. Наредих да те събудят в 8. Мисля, че ще прочетеш всичко до късния следобед, или дори по-рано. Тогава ще можем да поговорим и ти ще стигнеш до нещо като решение. Кажи да ме събудят в седем. Това е единственото хубаво на тази възраст. Бързо ми се доспива, но и се наспивам бързо. Нека се обадят към седем. И Аран? Да. Не ми отговори дали видя онова същество, което стоеше от другата страна на оградата с нощи. Видя ли го? Аран отвори вратата. Като че не искаше да отговори, но после каза. Да, Майкъл, видях го. Видях го съвсем ясно и отчетливо. По-ясно и отчетливо отпреди. И той ти се усмихваше. Дори изглеждаше сякаш. Посяга към теб. Бих казал даже, че те приветстваше. Сега трябва да вървя, а ти да поспиш. Ще поговорим утре сутрин. Чакай малко. Лягай си, майкъл. Събуди го телефонът. Слънчевата светлина се изливаше през прозорците от двете страни на леглото. За миг той бе напълно дезориентиран. Преди малко Ролан му бе говорила, беше му казала колко много иска да го види там, преди да затворят капака. Какъв капак? Той видя мъртва бяла ръка да лежи върху черна куприна. Седна в леглото и видя бюрото, куфарчето и папките, струпани там и прошепна. Капакът на ковчега на майка й. Той се загледа сънливо в звънящия телефон. После вдигна слушалката. Беше Аран. Слез долу за закуска, Майкъл. Тя в самолета ли е вече? Току-що е излязла от болницата както ти казах с нощи, отложила е полета си. Съмнявам се, че ще пристигне в хотела преди два часа. Погребението започва в три. Виж, ако не искаш да слизаш, ще ти пратя нещо горе, но трябва да ядеш. Да, изпрати ми, отвърна Майкъл. И Аран, къде е погребението? Майкъл, трябва първо да прочетеш всичко. Иначе няма да е честно към никого. Спокойно, Аран. Можеш да ми вярваш. Просто исках да разбера. Къде ще е погребението? Флониган и синове. На магазин Стрит. О, знам го, разбира се. Баба, дядо и татко са погребани от Луниган и синове. Не се тревожи, Аран, ще бъда тук. Ела и ми прави компания, ако искаш. Сега трябва да започвам да чета. Взе си бързо душ, облече си чисти дрехи. Щом излезе от банята, видя, че закуската го чака в няколко блюда, захлупени с сребърни капаци върху заслан с дантела под нос. Старите сандвичи вече ги нямаше леглото беше оправено. Имаше и свежи цветя до прозореца. Майкъл се усмихна и поклати глава. Сети се за Петир Вана Бел, представи си го в красива малка стая в метрополията в Амстердам през 17 век. Дали самият той вече бе член на ордена? Дали и него щяха да обгърнат с цялата тази секретност, легитимност и сигурност? И как ли ще приеме това Ролан? Трябваше да обясни на Аран толкова много неща за нея. Изпира сеено първата си чаша кафе, отвори следващата папка и започна да чете. 18. Беше пет и половина сутринта, когато Ролан най-после тръгна за летището. Слатари караше Ягуара. Очите й бяха като стъклени, зачервени, докато тя инстинктивно и тревожно се взираше в трафика. Не се чувстваше добре, че е отстъпила контрола на колата на друг. Но Слатари се съгласи да задържи Ягуара. Докато я няма, за това трябваше да свикне с него. Освен това, всичко, което искаше в момента, бе в Нью Орлианс. Останалото можеше да върви по дяволите. Последната и вечер в болницата премина почти както бе планирано. Прекара часове в обиколки с Слатари, запознаваше го с пациентите, сестрите, стажантите, щатните лекари, въобще правеше всичко възможно, за да бъде преходът най-безболезнен за всички. Нямаше да е лесно. Слатари беше несигурен и завистлив човек. Постоянно правеше неодобрителни забележки под нос. Подиграваше се на пациентите, сестрите и другите лекари по начин, който те караше да мислиш, че Ролан е напълно съгласна с него, когато всъщност не беше. Той се отнасяше с изконна нелюбезност към всички, които смяташе за по от себе си. Но беше твърде амбициозен, за да е лош лекар. Беше внимателен и умен. И въпреки, че не й се нравеше да му предава работата си, Ролан все пак беше доволна, че той дойде. Сега усещането, че няма да се върне тук, ставаше все по-силно. Опитваше се да си припомня, че няма причина за него. И все пак не можеше да се отърси от чувството. Особеното се тиво и казваше да подготви Слатери да я замести за неопределено време и тя направи точно това. В 11 вечерта, когато бе решила да тръгне за летището, един от нейните пациенти, случай на аневризма, започна да се оплаква от жестоки болки в главата и получи внезапна слепота. Това можеше да означава единствено, че има нов кръвоизлив. Операцията, която бе насрочена за идния вторник и трябваше да бъде направена от Ларк, сега бе извършена от Ролан и Слатери. Никога не бе влизала в операционната така разсеяна. Дори докато и връзваха стерилната престилка, тя се тревожеше, че ще закъснее за полета за Нью Орлианс, тревожеше се за погребението, че ще изгуби още няколко часа при прекачването в Далас и няма да види майка си, преди да я положат в земята. Когато огледа операционната, си помисли, че това всъщност е последният път, че никога няма да влезе отново в тази зала, въпреки че не знаеше защо. Накрая обичайната завеса падна и я отдели от миналото и бъдещето. Пет часа оперира заедно с Слатери, като не му позволи да поеме нещата, макар да бе наясно, че той го иска. Остана в реанимацията с пациента си още 45 минути. Не и се искаше да го напуска. Няколко пъти полага длани на раменете му и се опита да види какво става в мозъка му. Дали наистина му помагаше или просто се опитваше да успокои самата себе си. Нямаше представа. И все пак го направи, вложи повече усилия от всякога, дори му прошепна на глас, че сега вече трябва да е добре, че слабостта в стената на артерията е поправена. Желая ви дълъг живот, господин Бенджамин, прошепна тя тихичко. Зад затворените си клепачи виждаше как кръвта циркулира в мозъка му. През нея мина лека тръпка. После плъзна ръка върху неговата и разбра, че той ще се оправи. Слатери стоеше на прага, изкъпан и обръснат, готов да я закарат до летището. Хайде, Роан, излизай от тук, преди да се е случило още нещо. Тя отиде в кабинета си, изкъпа се в малката баня и облече чист ленен костюм. Реши, че е твърда рано да се обажда в лунигани синове, дори и при часовата разлика. Излезе от университетската болница с буца в гърлото. Толкова много години от живота й бяха минали тук. В очите й заплуваха сълзи, но тя не им позволи да потекат. Добре ли си? Попита я Слатари, когато изкарваше колата от паркинга. О, да, отвърна тя. Просто съм уморена. Ужасно и бе омръзнало да плаче. През последните няколко дни бе плакала повече, отколкото през целия си живот до сега. Когато направиха ляв завой и слязоха от магистралата към летището, тя се хвана, че мисли за Слатари, за това, че не е по-амбициозен от останалите лекари, които познаваше. Знаеше почти със сигурност, че той я презира, и то по съвсем прости и отекчителни причини. Защото беше изключителен хирург, защото имаше работата, която той искаше, и защото можеше скоро да се върне. Някакъв обесилващ хлад премина през нея. Знаеше, че долавя мислите му. Ако самолетът ти се разбиеше, той щеше да заеме мястото и завинаги. Погледна го, очите им се срещнаха за секунда и тя долови мимолетно смущение в погледа му. Да, това бяха мислите му. Колко ли пъти бе ставало така и най-често, когато беше уморена. Може би сега защитите й бяха паднали, спеше и се и тази малка, омразна телепатична сила се активираше и й сервираше най-неприятното знание, което изобщо не искаше да получава. Беше и болно. Не искаше да бъде близо до слатари. Но все пак бе добре, че той толкова много иска работата й, че е на разположение да я поеме, когато на нея и се налага да замине. Сега с пълна яснота осъзна, че колкото и да обича университетската болница, за нея нямаше голямо значение къде ще практикува медицина. Можеше да е във всеки добре оборудван медицински център, в който сестрите и техническият персонал можеха да й предоставят нужната подкрепа. Тогава защо да не каже на слатери, че няма да се върне? Защо да не сложи край на вътрешния му конфликт? Просто така за негово добро. Причината беше проста. Не знаеше защо бе толкова уверена, че напуска завинаги. Сигурно имаше нещо общо с майкъл, с майка й, но беше напълно и рационално, като всяко предчувствие. Още преди колата да спре до тротуара, тя отвори вратата. Изкочи от колата и нарами чантата си. И тогава осъзна, че се взира в слатери, който вадеше куфара и от багажника. През нея отново премина хладна тръпка, бавно, огнетяващо видя злоба в очите му. Какво ли мъчение бе тази нощ за него? Колко силно искаше тази работа. И толкова много мразаше Ролан. Нищо в маниера и в личните и професионални качества не успяваше да провокира у него доброжелателност. Той просто не я харесваше. Тя усети това почти осезаемо, когато пое куфара от ръката му. Е, всичко добро, Ролан, каза той с престорена сърдечност. Надявам се да не се върнеш. Слад, каза тя. Благодаря ти за всичко. Искам да ти кажа и още нещо. Не мисля, че. Всъщност, има голяма вероятност да не мога да се върна. Той едва успя да скрие радостта си. Тя почти го съжали, докато гледаше напрегнатите движения на устните му, когато се опита да запази неутрално изражение. Сама усети радостта и топлината, която го сгря. Просто имам предчувствие, каза тя. И то много силно. Разбира се, Сама ще кажа това на Ларкин, когато му дойде времето официално. Разбира се, но ти спокойно можеш да окачваш картини в кабинета. Продължи Ролан и ползвай колата. Предполагам, че по някое време ще изпратя да ми я докарат, но май няма да е скоро. Ако искаш да я купиш, ще ти дам много добра цена. Какво ще кажеш за 10 000 в брой? Знам, че... Става. Напиши ми чек, когато ти изпратя новия си адрес. Тя му помаха и тръгна към стъклените врати. Някакво сладко вълнение е обляк като слънчев лъч. Дори са зачервени от безсъни очи и много уморена, почувства огромното значение на момента. На бюрото за билети поиска първа класа, еднопосочен. Влезе в един магазин за подаръци, за да купи чифт големи тъмни очила, които и се видяха разкошни, и една книжка. Някаква абсурдна мъжка фантазия за невъзможен шпионаж и безкрайен риск, която също и се видя разкошна. В Нью-Йорк Таймс Пишеше, че в Нью Орлиънс е горещо. Добре, че си бе облякла ленения костюм, пък и се чувстваше хубава с него. Забави се известно време в залата, среса си косата и дори си сложи бледо червило и крем руш, които не бе докосвало от години. После нагласи черните очила. Докато седеше в пластмасовия стол до входа, се чувстваше сякаш абсолютно безтегловна. Без работа изоставила къщата в Тиборон. И без колата на Грем, която сега слад сигурно щастливо караше към Сан-Франциско. Е, нека бъде твоя, докторе. Никакви съжаления, никакви тревоги. Беше свободна. Но тогава се сети за майка си, мъртва и студена на масата в Луниган и синове. Скалпелите вече не можеха да й помогнат. И старата тъмнина пролази към нея насред всичките тези зловещи луминесцентни светлини и стюардесите на ранните полети, които се събираха в залата, облечени в сини полусезонни костюми и скуфари в ръце. Сети се за онова, което майкъл бе казал за смърта, че тя е единственото свръхестествено явление, което повечето от нас някога са изпитвали. И реши, че е истина. Сълзите и тихо рукнаха отново. Радваше се, че бе сложила слънчевите очила. На погребението щеше да има много Мейфер, много. Заспа веднага, щом седна в самолета. 19. Досие на вещиците Мейфер. Част 6. Семейство Мейфер от 1900 до 1929 година. Методи на разследване през 20 век. Както вече споменах в нашето изложение за семейството през 19 век, източниците ни на информация за Мейфер с времето стават все по-многобройни и все по-надежни. През 20 век Таламаска запазва всичките си традиционни методи на разследване, но едва сега включва в случая и професионални детективи. Редица такива са работили за нас в Нью Орлиенс, работят и сега. Те се оказват изключително добри не само в събиране на слухове от всякакъв вид, но и в разследването на специфични въпроси, като преглеждат многочислените публични архиви и разговарят с много хора за семейство Мейфер. Точно както днес един писател на криминални романи би събрал информация за творбите си. Тези хора рядко са били уведомявани, кои сме ние. Те са докладвали на агенция в Лондон. И въпреки, че все още изпращаме наши специално обучени разследващи в Нью Орлиенс, за да събират слухове, ние поддържаме връзка с многобройните си други съгледвачи, както сме правили през целия 19 век, и тези частни детективи всъщност в много отношения повишиха качеството на събираната от нас информация. И все пак има още един източник, който стана достъпен за нас в края на 19 и началото на 20 век и който тук ще наречем поради липсата на по-подходящ израз – семейни легенди. А именно, въпреки че Мейфер са крайно потайни по отношение на родствениците си и никога не говорят за семейното завещание пред странични хора, все пак в края на XIX век те започват да разказват малки истории и странни анекдоти за техни далечни предци. Например, наследник на Лестан, който не отваря и дума за скъпата си братовчетка Мери Бет, повтаря няколко чудати истории за пралеля си Маргюрит, която обичала да танцува с робите си, когато на едно празненство е предизвикан от непознат да поклюкарства за нея. По-късно внукът на същия този братовчет разказва подобни истории за госпожица Мери Бет, която дори не е познавал. Разбира се, повечето от тези семейни предания са твърде неясни, за да представляват интерес за нас, пък и се отнасят най-вече за добрите плантаторски времена които вече са станали митични за повечето стари семейства в Луизиана и не хвърлят никаква светлина върху нашите търсения. Обаче понякога семейните легенди се свързват доста шокиращо с къщата информация, които сме успели да съберем от други източници. И така, там където тези легенди стават особено информативни, аз съм ги включил в настоящия доклад. Но читателят трябва да разбере, че семейните легенди винаги се отнасят за хора и събития от неясното минало. Има и друга форма на слухове, които започват в началото на 20 век и които ние наричаме юридически слухове. Това са слуховете, разпространени сред секретарите, адвокатите, съдебните чиновници и съдиите, познавали Мейфер и работили с тях, както и сред приятелите и близките им роднини. Тъй като синовете на Жулиен, Баркли, Гарланд и Кортланд стават видни адвокати, и тъй като самата Карлота Мейфер също е адвокат. Както и множество от внуците на Жулиен, тази мрежа от юридически контакти е по-голяма, отколкото можем да предположим. Но дори и да не беше така, финансовите дела на Мейфер са толкова обширни, че с тях са били ангажирани множество адвокати. През 20 век в семейството започва кавга. Карлота се опитва да се пребори за попечителство над дъщерята на Стела и възниква спор за контрола над завещанието. Тогава тези юридически слухове стават доста богат източник на интересни подробности. Нека в заключение добавя, че през 20 век е събран по-голям и по-подробен архив в сравнение с този от 19 век. Наетите от нас детективи през 20 век започват да се възползват от множество публични записи относно семейството. Освен това, с времето пресата започва все по-често да споменава името Мейфер. Изменения от етнически характер в семейството. С приближаването на нашия разказ към 20 век, трябва да отбележим, че етническият характер на семейство Мейфер се променя. Първите представители на рода са със смесен шотландско-френски происход, към който в следващото поколение се влива и холандската кръв на Петир Ванабел, Бел. Но след това семейството остава преобладаващо френско. След 1826 г. обаче, след женитбата на Маргюрит Мейфер за оперния певец Тайрон Клифърт Макнамара, членовете на семейството, които били пряко зависими от завещанието, често започнали да встъпват в брак с англосаксонци. Другите клонове на рода, най-вече наследниците на Лестан и Морис, си остават френски и ако или когато са се преселили в Нью Орлианс, предпочитали да живеят в центъра на града с френскоговорещи креоли, в френския квартал или на Еспланада Авеню. След женитбата на Катерин за Дарси Монахан, основното семейство, Започва трайно да се настанява в горната американска част на града, Гарден Дистрикт. И въпреки че жулиен Мейфер, самият наполовина ирландец, говори на френски през целия си живот и се жени за френскоговорящата си братовчетка Сузет, той дава на тримата си сина определено американски и английски имена и се погрижва те да получат американско образование. Синът му Гарланд се жени за момиче с германо-ирландски происход с благословията на Жулиен. Кортланд също се жени за англосаксонско момиче, а по-късно така постъпва и Баркли. Както вече отбелязахме, Мери Бет се омъжва за ирландеца Даниел Макнамара през 1899 г. Въпреки че говорят френски през целия си живот, синовете на Катерин, Клей и Винсент се женят за американки от ирландски происход, Клей за дъщеря на собственик на хотели, а Винсент за дъщеря на пивовар с германо-ирландски происход. Една от дъщерите на Клей постъпва в Ирландския католически орден Сестри на Милосърдието, следвайки стъпките на сестрата на баща си, който до ден днешен е подпомаган от семейството. Към него се присъединява и една правнучка на Винсент. Макар че френскоговорещите Мейфер се черкуват в катедралата Сент Луис във френския квартал, основното семейство посещава е Норийската църква Нотр на Джаксън Авеню. Една от трите църкви, поддържани от конгрегацията на светия изкупител Звезда, които се опитват да посрещнат нуждите на ирландците по крайбрежието и немските иммигранти, както и на старите френски семейства. Тази църква е затворена през 1920 година и след това е построен параклис на Притама Стрит в Гарден Дистрикт, който явно е предназначен за богатите, които не искат да посещават ирландската Свети Алфонс и немската Света Богородица. Звезда католически монашески орден, основан през 1732 година. Бележка на редактора. Семейството, което живее на първа улица, посещава службите в Параклиса и до днес. Но от 1899 г. при по-важни случаи Мейфер започват да се появяват и в Ирландската църква Свети Алфонс. Много голяма, красива и впечатляваща. Мери Бет се венчава за Даниел МакИнтайър в Свети Алфонс през 1899 г. И от тогава всички кръщанета на деца от основното семейство се извършват там. Някой от децата Мейфер след като са изгонени от по-добрите частни училища. Постъпват за кратко в частното църковно училище към Свети Алфонс. Част от нашите сведения за семейството идват от ирландските монахини и свещеници от тази Анория, След смъртта на Жулиен през 1914 г. Мери Бет рядко говори на френски, дори пред своите френски братовчеди и вероятно за това членовете на основното семейство изоставят този език. Говори се, че Карлота Мейфер на времето е говорила френски, но е много съмнително дали Стела, Анта или Дейдре знаят повече от няколко думи на този чужд език. Нашите детективи неведнъж са отбелязвали, че в речта на Мейфер от 20 век, Карлота, сестра и Стела, дъщерята на Стела, Анта и нейната дъщеря, Дейдре, определено се наблюдава ирландски акцент. За разлика от мнозина в Нью Орлианс, те не говорели с осезаем френски или южноамерикански акцент, но често се обръщали към хората с двете имена. Например, Как си, Ели Мейфер? И в речта им се усещал определен ритъм и нарочни повторения, които са много характерни за ирландците. Типичен пример ще бъде този фрагмент, записан на погребение на член от семейството през 1945 година. Стига не ми разказвай тази история, стига, Глория Мейфер, знаеш, че не вярвам в такива неща и трябва да се засрамиш, че ги говориш. Горката Нанси има си толкова грижи, горката, тя живее като светица и ти знаеш, че е така. Колкото до външния вид, членовете на семейството са такава мешавица от гени, че по всяко време и във всяко поколение се появяват всевъзможни комбинации в цвета на кожата и косата, в телосложението и чертите на лицето. При тях няма характерен тип. Все пак някои членове на Таламаска твърдят, че проучването на всичките съществуващи фотографии, скици, Както и репродукции на портрети в нашите досиета, разкриват серия от повтарящи се черти. Например, има група родственици, които са високи и руси, в това число и Лайанал Мейфер, и явно напомнят на Петир Ван Абел. Всички са с зелени очи и ясно изразени брадички. Има и група на много бледи и деликатни Мейфер, които винаги са с сини очи и са ниски. В нея може да бъде включена не само Дебора, но и Дейдре Мейфер, настоящата наследница и вещица както и майка на Ролан. Третата група са тъмнооки, тъмнокоси Мейфер с дълги кости. Тук влизат Мери Бет Мейфер, Чичовците и Клей и Винсент, а също и Анжелик Мейфер от Сан Доминго. Друга група с малки черни очи и черни коси са родственици с типично френски външен вид. Те са с малка кръгла глава и доста изпъкнали очи, както и с много къдрави коси. Накрая идва групата на много светлите, студени на вид Мейфер. Всичките руси, с сиви очи и много деликатно телосложение, въпреки че са високи. В тази група влизат Шарлот от Сан Доминго, дъщерята на Петир Вана Бел, Мари Клодет, която довежда семейството в Луизиана, дъщерята на Стела, Анта Мейфер и нейната внучка, доктор Ролан Мейфер. Членове на Ордена често отбелязват една много особена прилика. Например, доктор Ролан Мейфер от Тибурон, Калифорния, напомня силно на своя предшественик Жулиен Мейфер. И то повече, Отколкото на русите членове на семейството. Карлота, пък, като млада, много прилича на Шерлот. Разследващият се чувства длъжен да отбележи, че що се отнася до външния вид на членовете на семейството, лично той не вижда нищо такова на изображенията. Наистина има прилики, но различията са далече по-големи. Семейството не изглежда нито определено ирландско, нито френско, нито шотландско, нито каквото и да било друго, що се отнася до ирландското влияние и ирландските черти. Не бива да забравяме, че историята на семейството е такава, че не може да се каже със сигурност кой е баща на всяко от децата. И както по-късните легенди на наследниците от 20 век ще покажат, кръвосмесителните връзки и във всяко поколение изобщо не са били тайна. И все пак в рода определено се усеща ирландско културно влияние. Трябва да отбележим и че в началото на 20 век семейството започва да наема все повече ирландски слуги които се превръщат в безценен източник на информация за Таламаска. Не е лесно да се определи до каква степен те са допринесли за това да съзираме ирландски черти у Мейфер. Наемането на тези ирландски работници няма нищо общо с ирландската идентичност на семейството. По това време това е било нещо като традиция. Да се наемат ирландци, които живеели в така наречения Ириш Ченъл на крайбрежието, между река Мисисипи и Магазин Стрийт, най-южната граница на Гарден Дистрикт. Някои от тях ставали прислужници и коняри, други идвали на работа само през деня или при необходимост. Като цяло, те не били така лоялни, както чернокожите слуги, и говорели много и свободно за всичко, което ставало на първа улица. Но въпреки, че е изключително ценна за Таламаска, тяхната информация все пак е от такъв вид, че трябва да бъде внимателно преценявана. Ирландските слуги. Работили в и около къщата като цяло, били склонни да вярват в призраци, в свръхестествени сили и в умението на жените Мейфер да призовават духове. Иначе казано, били силно суеверни хора, така че техните истории за чутото или видяното там често граничат с фантазията и съдържат зловещи описания. Въпреки това, по очевидни причини, този материал е изключително значим. И в повечето от разказаното от ирландските слуги можем да открием познати мотиви. Така че няма да е неоправдано, ако в заключение кажем, че през първото десетилетие на 20 век семейство Мейфер от първа улица са се смятали за ирландци, като дори често са правили забележки в този смисъл. Мнозина от приближените им, слуги и равни, са смятали, че те са откачени и ексцентрични типично по-ирландски, както и склонни към всякакви патологии. Неколци на критици на семейството ги наричат напълно смахнати ирландци а германският свещеник от църквата Свети Алфонс веднъж ги описва като вечно пребиваващи в келтска мъгла. Някои техни съседи и приятели наричат сина на Мери Бет, Лайенъл, безумен ирландски пияница, както всички бармани по магазин Стрит наричали баща му. Вероятно можем да кажем, че със смъртта на Мусю Жулиен, който всъщност е бил наполовина ирландец, къщата на първа улица губи и последните черти от всичко френско или креолско. Сестрата на Жулиен, Катерин, и брат Иреми вече са били покойници, както и дъщеря му женет. След това, ако не се броят огромните семейни събирания, на които присъствали и стотици френско-говорещи братовчеди, основното семейство става ирландско-американско и католическо. С годините френско клонове на рода губят креолската си идентичност, както и останалите креолски семейства в Луизиана. Френският отмира в почти всеки клон на рода и в последното десетилетие на 20 век е вече много трудно да се открие френскоговорещ член на рода Мейфер. Това ни води до едно друго особено важно наблюдение, което много лесно може да бъде пропуснато в течение на повествованието. Със смъртта на Жулиен семейство Мейфер може би губи и последния си член, който знае неговата история. Не можем да сме сигурни в това, но от разговорите с наследниците и от техните нелепи легенди за времето в плантацията, това изглежда много вероятно. Като последствие, от 1914 г. всеки член на Таламаска, работил по случая, вече има усещането, че знае за семейството повече, отколкото неговите членове. Това води до значително объркване и известен стрес у някои от нашите разследващи. Още преди смъртта на Жулиен, въпросът дали да се осъществява контакт с самото семейство става доста тежък за ордена. След смъртта на Мери Бет, положението се влушава. Но сега трябва да продължим с нашата история. Като се върнем назад до 1891 година, за да можем да се концентрираме изцяло върху Мери Бет Мейфер, която ще ни доведе до 20 век и вероятно е последната от истински могъщите вещици Мейфер. За Мери Бет Мейфер знаем повече, отколкото за която и да било от вещиците Мейфер от времето на Шерлот насам. И все пак, дори след проучване на цялата информация, Мери Бет си остава мистерия която ни се разкрива единствено на случайни проблясъци чрез анекдотите на слугите и семейните приятели. Единствено Ричард Леолин ни дава истински интимно нейно описание. Но както вече видяхме, той е знаел много малко за нейните бизнес интереси и за окултните й сили. Тя като че го е заблуждавала, както е заблуждавала и всички останали от обкръжението си, като ги е карала да смятат, че е просто силна жена, когато всъщност е била много повече от това.